Здравейте, уважаеми зрители! За мен е огромно удоволствие да ви приветствам в поредният епизод от третия сезон на Люто. Шоуто в българското интернет пространство, в което си говорим за всякакви неща. Днес на гости ми е Филип от Бричка. Много ми е драго. Привет! За поканата. Здравейте и драгия зрител. От много отдавна искам да те поканя, често казано, но предвид това, че не хапваш Люто, в първите два сезона нямахме такива по-специални епизоди. Сега обаче в третия сезон разнищваме нещата. Уважаеми зрители, сигурен съм, че много от вас познават Филип. За тези от вас обаче, които не са го виждали, ето това видео, което ви го представя. Филип Лазаров е роден на 8 ноември 1983 година в град София. Израства на улицата, като малък тренира карате, а в тинейджерските си години става манекен. За първи път може би сте чували за Филип в реалитито «Островът на изкушенията». Следват участия в редица поп-фолк клипове и какво ли още не. Но през цялото това време, както Филип сам казва, той е бил с гориво в кръвта. Как Филип създава Бричка и се превръща в най-голямата автомобилна медия в България и как се стига до стотици видеа и съвети относно автомобили, които стигат до стотици хиляди хора всеки ден. През какви трудности и предизвикателства минава Филип, как му минава работната седмица и колко издържа на Люто, ще разберем сега. Уважаеми зрители, този епизод на Люто достига до вас благодарение на Мандра Ситово. Изключително висококачествени млечни български продукти, направени в тяхната собствена кравеферма. Добруджанско Ситово са помислили специално за вас и са подготвили 50 награди. Точно така, 50 награди, които ще може да спечелите, като регистрирате касовата си бележка. Повече информация за това чуете в следващите секунди и на линкчето отдолу в описанието. Купи продукт на Мандра Ситово и участвай в томбола за 50 награди. Регистрирай своята касова бележка на mandrasitovo.com и спечели! Пожелаваме вълшебни празници на цялото семейство! Готов ли си да започваме да хапваме? Да. Айде. Твоите са лежерни, няма какво да ти обяснявам. Има някаква тайна съставка. Така ли? Това е някаква тайна лютеница, аз не знам, даже май не сме я извадили тук. Ама тя е българска, нали? Българска, правена е във Варна, в Страшимирово. Люта ферма се казват хората, които правят реално лютите сосове. Обаче, понеже ти не си по лютото, сега ще ни кажеш защо. Специално за тебе са направили такава лютеница. Не, айде да не звучи толкова лично, не е специално за тебе, но са направили такъв продукт, който е не лют. И ти сега ще кажеш как е. Давай да почваме. А най-интересното е, че аз обичам люто. Така. Нали? Обаче организма не ми го позволява. Наистина нещо корема ми не е окей. Минах през всичките видове, каквито се сетиш там, доктори, какво ли не, и баячки и гледачки, но не ста. Обичам люто, интересно ми е, вкусно ми е. Ти знаеш и как гледам в кой ме в чужбина хората. Там ядат такос, ядат с некви буритос. А като бях в Мексико, хората сърбат некви супи люти, аз не мога. Е, течат ми лигите и не става. После много ме боли. Язви такива неща, но обичам. Лютеница, едно време, като бехме млади и ходиме за риба, нали, по язовири, и викам, лютеница, без лютеница не се тръгва. Такова, защото хлеб и сол ядеме глад, обаче никой не го забравя. Вадиш стария бял хляб, крайшника, буркан с лютеница, майонеза, сиренце, оп, топиш и хапваш. Тук гледай, тук до някаква степен сме го докарали. Добре, сега почваме тук. Значи аз ще ти казвам. Но въобще ще да е яко вземеш една асистентка, така с да раздурсам малко аериана. Добре. Ние третия сезон е сезона на новите неща. Така че сега ще видим. Между другото съм на някакви диетки тук. Обещал съм си, като стана на 40 имам плочки, а пък нещо последните 2-3 години така тренировките ги пропусках, защото много работа. И сега треньора ми е забранил да ям млечни. Обаче специално заради предаването, днеска. С голем кеф, не че не обичам, не ме разбирай, но обаче сиренцето, кашкавалчето да си хапнеш, айрянче да си пинеш. А, много хубав айрян. Защото е така леко сладичък, много обичам аз. Такъв кисел ли айряна, ти заражи. Те едно време беше, ако е кисел, значи от кисел мляко. Сега ако е кисел, е развален.
Има ли значение откъде почва? Еми точно това по принцип има, но при тебе няма. Всичките са еднакви, всичките са нелюти, така че откъдето си искаш, почвай и ги пробай. Много хубава лютничка. Какво си говорим сега? Какво следва? Да нарежа кашкавал, че и сирен. Не, направо да почваме. Този епизод на Люто достига до вас благодарение на Мандра Ситово. Висококачествени млечни продукти, произведени в България. Ти малко или много каза, но каква е основната причина? Значи имаш проблем с стомаха и затова не хапваш Люто изобщо. И кога се появи това? Какво се случи? Може би след 7-8 клас, като съм бил, чесън, лук, люто, пипер и такива неща, много не е окей. Ям чисти неща. Mm-hmm. Чисто месо, чисто сирене, чисто кашкавал, че мога да ям такива неща. Подправки много не. Всички видове изследвания минаха и доктора каза, пич, това е положението. Не става. Не става. Добре, и какво, а какво обичаш да хапваш? Какво хапваш най-често? Кога да е, Филип? Филип, мазничко обичам. Свинска вратна пържолка, когато може пържени картофи, когато не може... Ти си тренираш, човек. Домати, краставичка. Сам казваш, че спазваш, искаш да имаш плочки на 40, което е жестоко. Еми за мен е... аз, виж, малко ми е тегаво да тренирам безцелно. В смисъл, ако нямам цел, да тренирам е така просто хода, ама ми е по-трудно. Тоест обичаш да си слагаш някакво предизвикателство, което да те дърпи. Да, без значение. Ще качвам ли, ще свалям ли... Ще дигам тежко ли и вече съм дърт. Не става да дигам тежко, защото боли вече. Това е съвет даже към всички млади. Това с тежкото, как да кажа, някакси модерно е, обаче беше модерно. Сега даже не е май много модерно. Но като малки искаме да сме големи. Като пораснем и дигнем килата, искаме да сме малки. Така е, да. Така е. Човек, каквото няма, това гони. Свинска вратна пържолка обожавам. Пържени картофи. А, интересно, че пържени картофи с лютеница. Като няма не боли хорема. Айде. Супичка, ако има задължително някаква, обичам по, така да са по-сладникави нещата, не обичам много да ми е киселко. Случица също хафам. И тия всичките, като ги почне с кари, ребра, кебабчета, кюфтета не мога заради лука, защото... Да, значи кюфтето, то като цяло според мен хората ще кажат, че според тях кюфтето е световно нещо, но за мен кюфтето и кебабчето си е българско. То няма нищо на света, дето като го ядеш и после се оригваш 3 дена на него. Значи ядеш ли кюфте, 3 дена се оригваш много. Верно е това. Това е положението. Каквото верно, ще е? Верно си го традиционният то вкус, който наистина винаги го... Винаги остава. Поне 1-2 дни, действително. Това нещо тук тръбва, че Илон Мъск ще отидва в Белоградчик. Тя да го, като го напукат с люто и с кюфтета и с кебапчета. Ще е култово. Да фане тук да инвестира 2-30 милиарда човека. Да види какво е. Само да ни сложи някой чип и да ни ги открадне и тех. Ще ме извиняваш, ама мисля да отворя кашкавалчето. Не знам дали е удобно в твоето предаване. Да, удобно, моля ти се. Ама айде да резнеме малко да видим. Чай сега, как да го направо на филия, а? Речи го както ти е, айде, както така. Ти е сладко. Целта е да хапнем. На тебе филика да ти режа ли? Ми, режи няколко и аз ще взема. Чакай тук за малко. Айде, кажи. А значи си фен на млечните продукти. Фен съм, как да не. Викаш, обаче се ограничаваш. Обаче се кефа, като са български нещата, да знаеш. Аз обичам българските неща, каквито ще да са. Значи, отивам при едно, нищо не разбирам аз от вино, да знаеш. Mm-hmm. Обичам да го пия, после ме боли главата. Нищо не разбирам, имам киселини. Но, заповядай, ето. Ето като само лекичко е така, етикетчето. Но, влизам вътре в магазина. Нека едно червено, едно бело, едно розе. Те ме гледат, какво? Викам българско. Еми, ако ние не се подкрепим, кой да ни подкрепи? Абсолютно. Много хубаво кашкаваш. После ще видим и сиренце. И така са гозбите. Обичам такива засукани неща. Разни сосчета обичам доста. Защото за мен е без сосчето малко... Така имаме сила в сухоежби най-малко. Като не е сосчето. Добре, а ти готвиш ли? Правиш ли някакви работи? Или значи, не си в кухнята? В кухнята използвам единствено... Влизам сега да мям и излизам. Не имам работа там. Нищо не разбирам от това нещо. Предишният епизод мисля, че тото беше. Той ме беше канил да готва там. То беше един цирк страшен. Да, абсурд. Значи,
хората казват, че мъжете готвачи били доста по-добри от дамите. Не искам да обиждам дамите, да не ме нападнат тук с карате сега. Но всъщност, за мен това си е женска работа. Но, да кажа, Комеца, много здраве, той е един от най-големите готвачи, не само в въобще България, сега в Германия живее, в света. Той е страшна работа. С него е проблема, че като му отида на гости, сега в Германия, ела нещо да хапнеме. И се почва, това само да го пробваш, а че това ти направя, това. И аз оттам се прибирам за 3 дена 6 кила нагоре само да пробвам. Да, добре, да, че не сме седнали да хапнеме, да, разбираш ли. Но, нали, Ангел, той го обича да го прави, той го прави с лекота. И като видиш някой, като ти го готви с такъв кеф да ти направи, да ти види удоволствието, аз смятам, че в живота трябва всичко, което правиме, да бъдем такива хора. Да правиме нещата с кеф, иначе по-добре не го прави. Защото трябва, така да ходих и на училище, не трябва. Трябва да правиш нещата, които ти е кеф. Истински кеф. За да бъдеш щастлив. И сготвянето не. Но има неща, които мога. Мога да седна до обезкостта, да нарежа. Да направя на тънко, да сложа, умение? Да запаля огън и на скара да го направя. Няма остана гладен, със сигурност. Примерно мога да правя палачинки по необходимост. Палачинките ги правя примерно само от белтък. Ако съм на диета, взимам белтъци и правя палачинки. Мога ги фърля, мога ги върта. Но около мене става абсолютна камбоджа, защото то пада по земята. Ца става е така, направо е дивотия. И това е защото, когато един човек не прави нещо, това се казва мускулна памет. Нали? Ти не можеш да си срък, ако нещо не правиш. Сега гледам да не пипам. Употребявам, така че така като седне ми е готово, ми е супер. А какво е най-гадното нещо, което си ял? Имаш ли някакъв лош спомен от гадно ядене? За мен е гадно ядене, знаеш кое? Да абсолютно безвкусно. Мисля да е нищо. А то в все повече напреднали държави почва да става много безвкусно яденето. Не знам дали ти прави впечатление. Това да няма нещо сошче, да няма да е абсолютно никво едно. Да не говорим, че кузявам нещо, което е гадно, не добре сготвено, нещо старо, нещо развалено. Лук чесън такива. За мен е чесъна. Не, може би да съм половин вампир ли, да знам и аз. Може не, въобще не се понасам. Може би това е. Чакай аз да взема второто. Интересното е, че ако пукам дюнер и ми сложат вътре, аз го подушвам от човек, от тук седи дюнера и вече знам дали има. И много хора ми прави причина, че захапва и казва: о, не знам дали има, няма чесън. Я само го подушвам и абсурд. Толкова... То си е до човека се пак. Мисля, има и друг вариант. Не му отидеш на среща с гадже, се напукал в чесън догоре, освен ако не искаш да пробваш дали не е вампирка. Така е, абсолютно. Вкусничко, ние не знам как е звука, ама помляскваме тук. Такива са рисковете на това предаване. Между другото, много обичам винаги ями кокали. До средата, не, но си ги хапам. Си аз съм си букен, обичам да си седна в ресторанчето. Тия хора са затова там. Да вземат заплата хората, да си хранят семейството ни, да отиваме да си поръчаме, да си ми е приятно. Обичам ресторанчета, които не е много шумно, не обичам луница. За мен е важно да е топличко, да е приятно. Ако мога до някоя каминка, една паржолка, нещо салатка, някаква такава, някакви обичам сиренца, нещо заляти или кашкавалчета с някакви сладички работи. Проблема е, че като малък бях доста злоят и не обичах да ям, сега обаче е обратното нещо, доста хапвам. Аз съм абсолютно същия. И аз като малък все нещо не ми харесваше, все нещо не беше както трябва. Сега трудно мога да кажа, че има нещо, което да не обичам да ям. Добре, ти си от тук, нали? Слатина си израснал? Слатина Хаджи Димитър. В двора на Балкан Стар, тот вече не е Балкан Стар, Силвър Стар 1008, в двора на Мерцедес на Сомат, всъщност беше Арепето. Там имахме вътре къща в двора, аз съм израснал и там и в Слатина. Това са ми местата. Защото казваш, че си израснал на улицата, какво искаш да кажеш с това? Еми, майка ми маща ми се разделих още като съм бил доста малък, даже не съм и знаел какво. Така че то, колко е в живота едното нещо, което е минус, другото пък е плюс. И т.е. имах две къщи,
Да. И като хвърчах туфенато туф другата и правих какво си искам и се оправдавах с това, мамо може ли не, ама тате дава. И оп, и ставаха нещата. Но баща ми замина за Испания, като бях на 13-14, останах да живея сам. И тогава беше модерно купончета дома. То се влачеха музики, колонии, па то не имаш пари, па правиш такива бедни колонии, па едни такива 18-инчови говорители ги слагахме в едни бидони с моята партия Жорката, па ги криехме, слагахме ги в гардероба, оттам болкит и си ставаше субовер. Да, там много... Оттам къртахме как се метрая реконшита, въобще не може да си го представя това нещо, защото те вибрираше целият блок и събираха и купончета. И тогава се ядеше хлеб, лютеница, кремвирши, нещо, ако некой лев от некъде сме изкарали, може и нещо по-така, по-луксозно пържолка. Но иначе това беше. Добре, какъв си бил като ученик? Ми като ученик, в интерес на истината, аз съм така, възпитан съм, но пък и по това време децата се възпитаваха малко по-строго, пък при мене нашите ми беха приятели и ми обясняваха, малко беше на инат. За мене беше... как да кажа, растех с уважение към нашите и за мен беше важно да се докажеш. Мисля, аз съм израснал с фирмите на Брусли, на Джеки Чан, на Рамбо, на Командо, на Роки, на... И тия идоли, когато едно дете има идоли, знае какво трябва да прави. Аз тренирам карате от втори клас и когато отидеш там, имаш респект към треньора си и уважение, знаеш, че ти не можеш си мрънкалник. Не мога да си свършиш сам нещата, не мога. Ти трябва да се самодоказваш постоянно. Аз съм от този тип хора, че когато ми кажеш това не го можеш, докато не го направя, да, мене похвалят ли ме, викам, чакай, отпускам, дигам знамето. И за мен е много важно, всички деца трябва да бъдат такива, трябва да имат цели. Аз да им дадеш цели, трябва да имат идоли. И затова, когато имаме българин шампион по нещо, за мен това са най-големите хора. И това са нашите звезди. Нали, аз много мраза, некото ми каже инфлуенсър, там и нещо, аз тия думички не ги обичам, не ги харесвам. За мен е така, ако искат да ми сърдат, ако не искат да ми сърдат, много ми е забавно такива псевдо звезди. Какво значи звезда? Звездица на небето, те са тела, изучават се по астрономия и така нататък. И има некои вида звезди. Има, а за мен има некои звезди и това са... Като почнем всички наши шампиони, олимпийски и световни, които трябва да им сваляме шапка, без значение по какво и къде и защо. Елвис Пресли, Мадона и Лили Ванор. Значи, но там насетне вече всички други инфлуенсъри, били влогъри, били блогъри, били не знам си какво. Това са някакви хора, дето снимат с някакви телефони и нищо не правят. Но когато правиш нещо, трябва да допринасяш за хората, да им дадеш една информация. Без значение какво е правят. Да го отвориш и да се смееш е нещо важно. Те почвам и се снимат полуголи. Чакайте бе, това е работа на порнозвездите, нали така? Или на моделите. Така че за мен това са важни неща. Децата трябва да имат идоли. И трябва нашите спортисти, нашите състезатели, нашите шампиони, по каквото и да било. Аз не съм видел по новините да изкарат много редко, сигурно два пъти в година, да изкарат някоя те, като е това дете, е това момче, отива на състезание по олимпиада, по математика и е първо. Да, и другите деца се изкеват, да кажат, аз искам да съм като него. Не, това е жалкото. Не, това е. Аз съм израснал по този начин, винаги съм се стремял към някакви по-горни цели и за мен трябва да имаш цел и най-вече мечти. Без значение на колко си на 80, трябва да мечтаеш. Не мечтаеш и ти нямаш цел. И за какво се събуждаш тази сутрин? Да го избуташ днеска? Не. Ето виж днес колко е готино. Сутринта съм бил на работа, после сега. Виж, пак съм на работа с тебе. Хапваме си, говориме си. Така че, да, абсолютно. Уникално. Кажи за каратето. Как се зариби по каратето? Това е първото нещо, което явно сериозно си почна. Еми, Брусли. От филмите. Еми, Брусли. Еми, най-голямата звезда, чакайте, че го забравих, всъщност са Чак Норис, нали, там насетне. По това време, аз съм детето на прехода. Аз съм 83-ти набор. Точно влезах в детската градина. Първата година бех с престилка, после ми я махнаха. А да стана чавдарче, махнаха ги. А да впочнах матурите, имахме опция, ако имаш петици и шестици, се освобождаваш. Интересна истината, винаги съм бил най-проблемния. Биех се винаги за правдата.
винаги моля другарко, то не имаше другарко, моля госпожо. Взимах отношение, бех Павлово дете, но винаги си гледах интереса. Първите часове слушам, петици и шестици, след това цяла година е ляк. Имахме един уникален педагогически съветник, Лусин Димитров, той беше преподавател по айкидо. Човека вика, научи се, бе, правилото на ученика, бе, бъди незабележим. Ти правиш точно обратно, целият ми живот стана точно на опит. Аз каквото и да направя, се съм забележим. Но това не е лошо. Въпросът е да имаш правилни цели и да живееш така. Моето правило е много просто. Живей така, при каквото искаш, но не пречи на другите. Законите са да се спазват, некои са правилни, некои са неправилни, некои са абсурдни, но не пречи на хората. Това е най-важно. Започнах да тренирам. На мен е било много яко това нещо. Ага, тук има леко люто. Така ли? Мхм. Леко има. Ама търпеливо е, не само на върху на езика. Сега ще видим. С малко е линейка. Не би драмало, не знам. Може нещо па да е капнало. От моите. Ма не вярвам. Тук има. И каратето потренирах доста до момента, до който обаче баща ми винаги е бил ама много як. Ама много як. Като ти кажа много як, какво ще показва снимки? Нацепен, натрениран, но човека тренираше винаги за удоволствие. Слиза си, штангичка, цигарка, винца си пиеше и си тренираше. И за мен тогава, аз съм бил примерно 3-4 клас, културизма в България не е бил толкова силно развит. И нямаше толкова да, хора, които да ги видиш толкова нацепени, релефни, трицепси, бицепси и така нататък. И много исках да тренирам. Само че ми каза, първо докато ме прочетеше една-две книги за този спорт, никакво трениране. И започнах да дигам штанги. Това вече почнах. Сменихме техникум, това малко беше трудно с карато. Не е като сега просто да има всичко насякъде. Да, не се трябва да се пътуваш и по час поне да отидеш да тренираш. Бойните спортове са много хубави, защото така разбираш, че не е да биеш хората по улицата, което е ужасно, но всъщност точно обратното, защото доста често хората се бият от страх, не се бият, защото ги е страх, притеснени са. Когато знаеш, когато си знаеш възможности, тогава не се притесняваш. И така, и си доста по-равновесен като човек. Така смятам аз. Но няма никакво значение, хората просто трябва да тренират. Без значение какво. Какъвто и да е. Сега вече толкова видове спортове има. Едно време в училище, как го започнах. Тогава всяко дете нещо тренира, без значение какво е било. Ти знаеш, имаш съгледвач, отиваш, идват и те гледат. Или ще играеш футбол. Ако си голем, ще играеш волейбол или баскетбол. Нема играеш волейбол и баскетбол, айде борец. Ако не ставаш за борец, карате, нещо правиш. При момичетата също беше. И за мен спорта е много важно. Учи се на хигиена, учи се на закъсняш. Сколкото има дами да съм излизал, спортистки, никога не ми е закъснявала, никога хигиената не е била проблемна. Ние са били отворени, можещи. Сега някои малко повече прекаляват спорта, нали? Ама по-добре да, така, да, отколкото обратното. А да, сега да, повече са освободени от физическо. Съдат на компютрите и викат, е, ама той е друг живот. И да, той е друг живот, ама ти не можеш да се затичаш за рейс. Да. Не е окей. Okay. Какъв си искал да станеш като малък? Батман, Супермен, Роки, Рамбо, имаше много идоли. Сега лошото е, сега вчера аз обичам да ходя на унакирам, по този начин разпускам. След натоварения ден, това за мен е си е менталитет. Да си запала измитата кола, ще видя коя си взема от моите, ще отидем на кино, ако не съм нещо на диета, ще ям пуканки, ще вечерям, понекога си позволявам, ям и бокуци, ям и кефси, внимавам там какво ще ям кефсито. Не, човек, гледаме, некъв на Марвел. Те и героите вече не са герои, бе, човек. Гледам и не мога повярвам какви тъпоти снимат. Притеснен съм. Честно казано, аз съм тия сега супергероите изобщо не ме кефа толкова, колкото едно време. Защото аз съм 8-6 набор, горе до 8 набори. Бе, ти Батман да видиш. Да, да. Аз бе, ти Супермен да видиш. Преди сега нех си не е също. Бе, последният Тор, аз, нали, то Крис Хемсуърт, нали, го обожавам, аз се базикам, нали, че жениме се за него и тако. А, моли, той последния беше по-зле от анимационно детско за 5 годишни. Со, абе, малко, айде. А какви филми гледаш, като каза за филми? Аз и с музиката, и с филмите, както ти казах, за мен живота е шарен и трябва да можеш да се радваш на всичко. Дори нещата, които не харесваш, трябва да мога ги пробваш. А, горния ред е лют. Ще пинеме ряче малко. Не знам защо така, по принцип. Не трябва да е.
Та живота е шарен и трябва да е за всеки човек. Извинявам се, това ще го режете. Живота е шарен и човек трябва да опита от всичко, за да може да разбере. Най-нахаресвам някой човек, като ми каже: "Това е много гадно. Ти провали го." Ми не съм го провал, ма е гадно. И откъде знаеш, бе, пич? Да, така е. Трябва да се пробва, наистина. Трябва да е отворен човек. Аз съм нормално момче от Слатина. Нали? Опера няма как да харесва. Ходил съм обаче да видя. Оперета, ходил съм да видя. Не разбирам от тия неща. Няма нищо срамно. В едно си добър, в друго не си. Това не е повод за подигравка. Но трябва да опиташ. И затова е същото и с това, което и ти ме попита. Гледам абсолютно всичко. Слушам абсолютно всичко. Мога да слушам балади, мога да слушам чалга, мога да слушам... Любимата ми музика, която слушам в колата ми, е черноотско, 90-те, 80-те. Тая музика е музика, която мога да слушам постоянно. Ти сега дойде с една кола, с която такава музика пасва на 2000%. Да, харесвам. Харесвам всякаква музика. Мога да слушам... За мен една от най-великите песни на света, нали, Бочели и Сара Брайтман. Мога да слушам Джо Кокър, мога да слушам Мадона. Сръбско за мен е безсръбско, смисъл. Как върви купона безсръбско? Вие сте седнали на маста, 5 глигана, изпили сте вече по 3-4 питиета и изведнъж какво? Нали? И виждаме, но не мога цяла вечер да е едно и също. Не мога да е. Отида в дискотека, да само чалга, абсурд. Значи един час и чао. Трябва да съм мъртъв, да не мога да чувам, за да... Да. Така. С филмите е по същия начин. Единственото, което не гледам, е ужаси, защото са ми малко смешни и, как да кажа, малко... Много са ми еднакви, нали? Как скърца вратата, как се отваря дръжката, как се люля люката, как овай във ъгъла или как минава по чашафа. В смисъл, изгледал съм ги и вече ги гледам, че рема нещо ново, което да ми е интересно. И напоследък започнах малко да не гледам драми. Драми, трилъри, не започнах да не харесвам, защото ми е много натоварено на ежедневието. В крайна сметка аз искам да разпусна. За мен е екшън комедийката, комедийка. Въпреки че ти виждаш, че напоследък киното се махна от големия екран и започнаха да правят сериали. Да, действително е така. Много сериали се правят. Да. Има някои неща в киното, което започна много да ме дразни. Не знам колко е редно, аз съм такъв, че говоря открито. Сексуалността, която се налага, много ме дразни. Значи, гелове, лесбийки и така нататък. Тия, които са хетеро, никой не ги налага, нали? Защото трябва да налагаме другото. Значи кой какво си прави, си го прави вкъщи. Аз нямам нищо против. Нали? Никой не ме разбира погрешно. Mm-hmm. Всеки си прави каквото си пожелая. Но си го прави вкъщи. Не искам парад. Чакай, бе, пичува, що парад, бе? Що трябва ли да има всеки ден парад на нормалните? Ми не. Тогава не дейте ли вие. Там събирайте си, прете си каквото си искате, ваша си общност, нали? По този начин ме задължават мене. Аз нямам личен избор. Аз не мога да мина през центъра, защото имало парад. А пък, добре, що няма парад на децата? Трябва да има парад на децата всеки ден, според мен. На бащите, на майките, нали? Магня. А пък за другото парад, защото те били омалважени. Чакай, бе, те не знаете колко много са омалважени и други. Ето, аз ще ти кажа за мене. Автомобилният спорт за мене е изтрит от България. Ти може би не знаеш, аз ще кажа и на всички зрители, че всъщност ние сме били едни от водещите в автомобилния спорт в Европа и света. Не представа, бе. Значи, негово величество, Илия Чубриков, нарочно така се изразявам, то човек са му сваляли шапка абсолютно всички. Французи се съобразявали с него, Рено се съобразявало с него. Нали? И всъщност ние сме били едни от водещите в Европа и то автоматично и в света, реално. Тогава в момента ние нямаме автомобилен спорт. Не може, в центъра не очакай, бе. Значи, как може Сан Марино да го затворят абсолютно целия да. Град за 4 дни да има рали на легендите? Ние не можем да затвориме София едно околовръсно за 2 дни. Не разрешило кметицата, не знам, не ме интересува, особено аз политика не обичам, не разбирам. Не дава кметицата за 2 дена. Що, бе? Защото се сърдели тия дет живее или горе. Ма какво ме интересува? Трябва да има.
спорт. Значи може да се затвори Орлов мост, защото има футбол да изпотрошат цялата градинка и всичко, обаче за автомобилния спорт не може. Еми тия деца, бе, заведете ги да се изкефат, да ни стане кеф. На последното състезание в Гоце Делчев, олимпийската ни шампионка. Uh-huh. И аз отивам и викам, може ли да се снимам с тебе? И тя се притеснива, момичето. Викам, защо се притесняваш, бе? Ти трябва във всяка една къща, всяко едно дете да има твой плакат. Ти си олимпийска шампионка. Нали? Всички трябва да те видим и да те носим на конче за това нещо. Нали? За което, ело, имаме световна шампионка по карате, имаме световна шампионка по кикбокс, имаме по бокс, имаме, нали? И ние. Футбол. Шеста глуха. И да. Занимаваш се с карате, в последствие почваш да си модел, да се снимаш някакви неща. Какво стана с каратето? Как стана моделстването? Дигам штанги аз. Почвам да дигам штанги. И почвам да уча в Вилхин Пик тогава, сега сказа Хери Форд. Най-елитният техникум на Балканите по това време за автомобили. Влизам вътре, почвам да ми кажа. Тук приключваш всички глупости. Това да ми се биеш. Тук това нашите деца учат, бе. Само свестни. Тук глупости да не съм те видел, само да са ми се убедили, че посъзнаш. Аз мирно, равни с леле, мале. Ще трябва да слушам. Отивам аз на училище. За мен е тогава основна дреха, анцук официален, анцук за спорт, анцук всичко. Отивам първия ден, то вали. Отивам втори ден, закъснеям, вика, моля, тук трябва да се оправя с някакви дънчи си, някакво повърши, ти влизат, почва да ме ебават. Леле, ти си зубър, ти си, вика, мале, викам, ще ви изравна с земята всичките, викам, не ме обещал съм, не мога. Имам в една голяма зала, техникума, и ги гледам, събират ги там за манекенчета. Не знам, че я влезах и базикам. Мислям, викам, постригали сте кръчета, това, това. И тогава другия, който аз съм супер благодарен, благодаря ти, Йордан Йосипов. Тогава най-голямата работа беше визаж. Mm-hmm, да. Тогава беше ера. Това беше върха на да. Виж, аз съм забрал това. Тогава човек, ерата на списанията. Да, Блясък, Хайкоп. То вече не знам въобще дали има списание. Хайко, Блясък. Тогава още нямаше ревюта. И Данчо Йосифов събира скаути и ги обучава. Mm-hmm. И вика, колко си висок, бе? Викам, ти да ме сваляш, бе. Дъра, дъра, я дай телефона тук, е сега ще станеш манекенче. И вика, манекенче си, викам. Аз? Аз само правя бели. Чува къде се бия. С кой? Ти ще ме правиш манекен. Ще ме правиш манекен. И викаме там на нещо. Вика, о, супер си ти, уникален, жесток. Това, защото аз пирам. Ти трябва да сега съм на... Тогава съм бил първи или втори курс. Значи това е 16 годишен. 14, 15, 16 годишен. Пирон слабичък, такъв много релефен. Mm-hmm. И дигам штанги, ама то какво ще стане тогава? Дигам яко сила, много, ама нема. Нема бицепси. И... Йо, вика манекенче си, дъра бъра, пращаме те тук да видиш на морето, с едни манекенки ще снимаш, бълната, и взехи $500. Викам, това ли си манекенче? Викам, аз играм. Добре, добре. И там, другия фактор, запознавам се с Жоро Костадинов. Жоро Костадинов е човека, който спечели втория Survivor. Mm-hmm. Жорко се запознаваме, гледам един по-натрениран от мен, ама бая такъв, с едни големи плочки беше, с едни три боцки на главата си направил, модерни прически бяха тогава. Викаме, запознахме се, с едно яки отзад пише, издирва се 1 милион. И викам, къде живееш? Тук е дъра, той от Петрич, Калифорния. Викам, бе, шо да доживееш нас, баща ми беше заминал да живее човека в чужбина. Викам, маре в нас, и като се почна, манекенски 10 години. Значи, втори ангажимент, заминаваме 42 манекенки с чартър. Аз и Мишо, ние му викаме Мишо Бонд, Мишо Кирков. Той още е модел, между другото, много сериозен. На Ивана клипа, къв си ти, не имаш никакви комплекси. Мишо натрениран. Заминаваме ние трима пръча с 42 манекенки в Турция. Много добре звучи. Ние тогава не сме виждали такова нещо. Затворен комплекс, огромен, с една гривна. Викам, какво става тук? Вика, всичко ползвате, няма плаща. Викам, ай си хтир, бе! Нали, това е... Аз съм на 5... Тогава, айде на колко... Ами, нема 18, значи. Според мене, нема книжка, нема кола. Заминавам там, аз съм израснал спортист, да. Така след това техникум 3500 пръча,
аз съм виждал момичета в рейса, като се разминаваме изведнъж, и съм в пубертета, и изведнъж съм мис България и не знам си какво си, да ръбъра. И викам, е това е живота, варзами. Айде там една-две седмици, то водни парзалки, то ядеш на корен, то не знам си какво беше, то да направо... Прибрахме се тука, Жоро почнахме, живееме заедно, заедно тренираме, заедно... То си имахме режим, сутрин дигаш танги, после цела вечер де си събирал гаджета по дискотеките, ги водиш на сладкарница, после игри на природата, после вечерта пак по дискотеките и е така 10 години. Тренираме гаджета и едновременно обаче успоредно с това колите, коли и мотори. Значи купувам си примерно... Кога се появява това с колите и с мотори? О, това с колите и мотори се появява горе-долу на 3 или на 4. Горе баба ми се качвах, махах на футюрова това по средата мекото, една чиния и... Значи за мен коли и мотори са си вървели успоредно с другите неща. За мен колите и мотори са най-важното нещо. Мисля, за мен е било. Само как ще карам. Нищо друго не ме интересува. Защото някой ги мечтае да ги ремонтира, да ги прави, да ги произвежда, да ги тунингова. Да ги... За мен е усещането. Това е като са жената. Усещането. Нали, за мен е важно да я покарам. И си мечтая. Викам, какво трябва, да ме питаш какъв трябва да стана. Викам, какъв трябва да стана аз като порасна. Никога не съм знал какъв ще стана като порасна, защото аз исках да карам коли. Си викам, най-вероятно трябва да имам най-луксозната автокъща в свет, в България, за да мога да карам всичките коли. Аз искам да съм мой. Аз искам да ги карам. Удоволствието. Аз не мога да ти кажа от какво не изпитвам. Ти дойдех с Cadillac 97 година ретро автомобил, който за мен ми доставя удоволствие. В същото време вчера съм карал последното Porsche Turbo S. Утре, между другото, съм на снимки, ще снимам последната M3. Но за мен е просто удоволствието да ги карам. И професионализма идва от това. Всъщност професионализма е когато теорията срещне практиката. Това са двете неща. Когато се съберат, ставаш много добър в това, което правиш. И моята работа и моят живот се случи така от само себе си. Набожен човек съм, колкото мога да се каже, нали? И към Господи, моля ти се, дай ми някаква посока, защото 10 години хубава посока беше, но викам, дойде не е нещо да трябва да правя, нали? Трябва да правя. През това време, нали, коли съм продавал нещо, да лаверка, това нещо, джантички, матички, но така, нищо сериозно. До момента, в който просто започнах от манекенките, се почна. Тук ми смениха накладките, дал съм 500 лева. Викам, ти малумна ли си, бе, това струва 100 лева. Аз си обикалям по цял ден гаражчетата. Приятели, всъщност Бричка съществува благодарение на всичките ми приятели, такива, дето в момента не са ми приятели бивши, но благодарение на тех съществува Бричка. Цялото знание, което са ми дали, косвено и директно, е благодарение на тях. От това, че съм хора, познавам почти абсолютно всички състезатели в България. По това моето обикаляне през деня, знаех къде, какво липсва и кой на какво му е необходимо. И когато манекенките дойдех, казаха ми аз, направи ми колата, избери ми кола, направи това. И това се превърна моя бизнес. Започнах да им помагам. Няма такава услуга и в Европа дори, но тя е правят услуга. Тя не е услуга, която мога да е масовка, да е за всички, да е тук 500 човека. Днес като не става, ти не продаваш кашкавал или домати, ти правиш нещо, което трябва да направи всеки един човек за себе си, когато си купува автомобил. Особено в България, защото тук не като чужбина. Там отиваш, избираш една от магазина или избираш една с гаранция и караш. Тук не е така. И така се наредиха нещата. Добре. И малко по-късно се появи предаването. Чакай, тепърво ще стигнем до там. Дай да те върна първите ти изяви по телевизията, така да се каже. Значи, кажи за... аз на шефката съм и страшно благодарен, тя за мен си остане в моя живот. Пак и тя ключова фигура, както Данчо, така и Жени Кокънджия. Нали? Ставам аз манекен, че правя едно-две участия, изведнъж първото прет-а-порте в България. То не е такова нещо. Няколко дни ревюта. Идват баровци, хора с пари. Тогава така беха, как да кажа, рекламите бяха естествени. Това е най-добрия Ирян. Пийте го редовно. Нали? Такова е било времето. Да, така да. Беше. Тия хора идват и аз и Жоро с още 4-5 момчета, Явор Дамянов, такива стари кримки, изступват и нас на сцената пред 2000 човека по гащи и това ти е на тебе кръщенето. Нема притеснение, бате. Излизаш ти по гащи да рекламираш някакво бельо, тумба-лумба ходиш и в този момент
разбираш, че още не ти пука, озата е така, някакви известни миски, ти им помагаш, закопчаваш им сотяните, сваляш им гащите, оближиш, те те оближат, защото трябва да излезеш. И също нещо, тогава разбираш, че във всяко едно нещо си има майсторлък. От лелята, дето чисти офиса, трябва да захождаме към нея с уважение, защото тази женица така ще измиеш и изчисти, защото като ти дам на тебе парцала, ем ще заболи кръста, ем ще оклепаш всичко, ем няма си измила, само си замазал. Така че няма срамна работа, само в България е срамно да се бачка. Mm-hmm. Трябва да се работи. И така, и как първите... стигна от това нещо до острова на изкушението? Някой те покани, ти отиде ставам сам... Ставам аз манекенче. Първата ми голема любов тогава ме зарязва. Рев Сополи, както си му реда. Всеко едно момче и всеко едно момиче трябва да премине през това. И е много жалко, когато преминеш през това на дърти години. Хората са казали, че въобще не е лошо да стареш. Всъщност е много важно, че всяка възраст има своя чар. Едно дете трябва да мине. Аз съм супер благодарен на Господ, че ме е прекарал през абсолютно всичко по правилния ред. Нали, бил съм дете, жулил съм си колената, играл съм и на гоненица, за което сега дещите деца му съжаляват само. То ще се върне, то ще стане и това модерно катрето, колите най-вероятно. Само че сега си го сваляш онлайн и ще го играеш по сценарий, защото няма кой да те да учи. Минал съм през това, израснал съм, гаджета, първото ми гадже, голема любов, много хубаво момиче, много здраве. Уникална мадама, зарязал ме, страдал съм си го, изживял съм си го, след това съм срещнал следващата, влюбил съм се. Имал съм 4 сериозни дълги връзки. Човек трябва да премине през всичкото това нещо. А второто гадже вече си го хващам. Аз винаги съм харесвал каките. Това е самата истина. Но те винаги са ми били каки по една-две години. Но каки? Вида, да. Термина MILF, когато е вкаран малко по-късно в интернет, аз съм го бил произвел и измислил доста по-рано. Така че тогава се появява Милена, която Милена, страшно много съм благодарен на нея, благодаря ти Милена, че ме направи, как да кажа, Homo sapiens, че преди това си бех австралопитек абсолютен. Мадамата беше много изискана, научи ме, че не се яде с ръце, а се яде с вилица и лъжица. Научи ме, че не всеки, който я погледне, трябва да съм ревнив и да му откъсна главата. Всъщност това ревността е болесно състояние. Съветвам всички, които ревнувате, да почнете да се лекувате, защото това е безмислената пътя. Ако жената иска ти кръшка, ще го направи, даже ще свалиш ти гащите. Това е друга тема. Но това са глупости. Също важи абсолютно и за жените. Това е пълна глупост. Да си ревнувате мъжете. Колко повече го ревнуваш, той толкова повече ще залита. Остой го намира. Тя кат... Абе, Кати го изпява преди толкова години. Бе. Аз съм Волна Пеперуда. Ако ме обичаш, ме пусни да си полета и ако те харесвам, се върна. Какво толкова има? Така че, виж колко образователно и чалгата наша. И... С това момиче всъщност живяхме, бяхме много различни. Аз бех като тазманински дявол, пък тя възпитана, елегантна, както мой приятел Геле Митничара, Геле, много здраве. Гелето викаше, като ходи и рисува, рисува, рисува. И като каже, искам бомбон 2, искам хеликоптер 2, искам самолет 2. И така беше с нея. И тя каза един ден, искаш и да участваме в острова на изкушението. Да си пуснеме документи. И аз викам, те ще ни вземат 100%. Що? Викам, защото аз мога да отида и знам как да го изработя. Нали ти, тая мадама, дето всички ще им изпаднат лигите и то олигофрен, нали, ти е ясно, дето него му е по живота. Тя си пусна документите още в началото, аз в последния ден, последната вечер. Не, те няма ни вземат, викам, аре на бас. И хоп, и се обаих. Отидох. Много яко. Какво представлява кастинга? Кастинга е много интересен, между другото. Кастинга беше, първо ни викат и ни затварят в една голяма зала. Примерно 30 двойки. Или събират нещо, ни говори там Нико Топарев или Ники Николов беше, говорят ни някакви неща. Ма тогава да участваш в реалити беше голема работа, бе, човек. То, реалити, то сега има 200. Ти сега не знаеш, ти цъкнеш тука нещо, тръгнеш до туалетната, то много реалити може. Тогава имаше едно Big Brother. Мале! Да, така, да. И тъмън излиза Big Brother, ама то по-такова интригантско и лум Survivor. Взима Джоро в Survivor, пуска си документи и Жоро замина. Жоро е там,
аз си пускам документи за острова и ме взимат мене. Посрещам Жоро от летището и му викам, Копеле, заминал. И той вика, ти се ебаш. Викам, Така, отиваме на кастинг с нея, влизаме вътре, една голема зала и почват да разпитват нещо двойките. Аз съм си агушнал Милена и си говоря на ухото и си я размивам. За мен, както казах и преди малко, съвета ми към всички двойки, без значение какви полове са, аз съм и такъв и на улицата. С жена ми се държиме шеговито, понякога грубо, понякога и хората си, ти пълни, тия не са си близки. Всъщност ние сме си много близки, но сме си близки, когато сме си вкъщи. Това, което ти е вкъщи, трябва да си и там. Не има нужда да го разфърваш по улицата. Това е семейството всъщност. И аз си говоря на ухото на някакви звънеща, викам, помня готово, тия от 6 години били заедно, па не мога да се хареса, и ха-ха-ха, и се хилиме двамцата на ухо. И какво вика, бе, моля и там номер еди, кой си, моля я повториш на глас, какво каза Силон. Ми аз викам, ми мога, що? А те поснали микрофони отгоре и ни подслушват. Ага. И аз викам, мисля, че се притесна да качим се подиграм на тия шошлопаци, дето се познават от 9 години и не се познават ли? И тия ха-ха-ха-ха-ха, отделиха ни. После, вече следващ кастинг, на един лист ни отделят да напишем, да видят нали сме, дали сме двойка, защото ти там заминаваш 12 жени и 12 мъже. И ако не сте двойка, ще ти е... И в един лист напиши пастата и за зъби. Напиши. Викам, бе, вие луди ли сте, бе, бате? Мене дедо ми е отгоре... От северния край, какво ме интересува, намира жена ми половината неща, бе, я ме остате намира. Ама тя какво носи, ама вика, моля ви се, не ме занимайте с гости. После ни слагат в гръб на тъмно, в едно в черно и ни разпитват с едни фенери. Това е много модерно. Много яко, много яко. Това е 2007 година, примерно, нали така? Или 2006. 2007 май го излъчваха, може би 2006. И там некъде, 2006, преди 15 години. Минаци години. И викат, аз съм бил на 16 години. И как се запознахте? Аз почвам, беше да спри, продължи ти, за да видят, нали, истина. Така и идват проверка в къщи, дали живеете заедно, когато те решат, без да видят. Взеха ни на кастинга. Отивахме в Мексико, те цирковете започнаха още в самолета, защото аз 12 часа в един самолет. Легах по пътеката и два стюардесата, ще заключиме, ще свалиме. Викам, сваляйте ме. Не мога, сванах се, колене, кръст, гръб, всичко ме боли. Каснахме там, отделиха ни, беше много яко, после ни разделиха, после едни от най-яките 25 дена в живота ми, изкарахме уникално, много забавления. Така, тя накрая малко се разстрои момичето, имаше им проблем, тя много вярваше на чужите хора. Аз си казах, викам, тук има 100 човека екип, които ще работят да ни скарат, нали, каквото и да видиш. Да. Не е истина. Викам, като се привърнем, заключиме вратата, които ще ме да обеси ли за коли. Но викам, не, окей, там, само да видях на втория ден. Викам, ясно. И така, хубаво изкарахме, там много приятел се завързах с Андрей Брадата, още сме си приятели. Да, точно, защото поддържаш ли връзка с някой от тази? Да, с Андрей, с Юлката. Юлката, той вика, и сега ако отидеме, как ще забавлява, вика, затова не се изпуска момента, живее се на момента. И така, после се прибрахме, тогава с Жоро бехме големи звезди, беше голема работа, аз бех черната овца, защото горкото момиче, пък той беше голема суперстар, а той си е малко темеро, той пък не обича чужите хора да го занимават, а пък при мен обратното, те бе странеха от мене, пък аз съм разговорлив. И така, изкарахме още една-две години тогава яко парти, доста забавно. Той после го подкара по-семейно, аз вече започнах по-сериозно с бричката и така до ден днешен. Всеки си тръгна по него път. Добре, и значи какво? Транзишна от Филип Острова към Филип Бричка? Той, виж, той Филип... Или ти си бил Филип Бричка и Филип това? Бричка съм си бил постоян. Аз съм Филип Бричка от първи момент, в който баща ми ме е завел горе при състезателите Венци и Любо Рангелови. Така едни хора, които доста са допринесли за спорта в автомобилна България, пък там миех мотори, ходех за бира, нали, съм бил 5-6 клас. Така и съм се докоснал до спортните автомобили тогава, до състезателните. През цялото време те са били успоредно нещата, нали, аз съм, примерно, отивам манекенче, пристигам по пълн си мотор. Тогава беше да имаш мотора, беше извънземно. Сега летяща чиния, слезна хора, че казва, мед комшията ми си купи ония ден. Смисъл, не мога да изненадаш, вече планетата ни е пренаситена.
Ние тогава бяхме малък кръг въобще в София, които караха мотори. Ние бяхме група от 10-15 мотористи, аз съм бил на 18. Тогава си купих Yamaha FZR, беше бат извънземния мотор. Отивам, спирам пред визаж с мотора, слизам на екенки. Беше некак си хората излично, да, се кефеха на всичко. Наистина. На всичко. Сега по-скоро има някаква злоба, има някакво... Не, сега има отчаяние, да ти кажа. Тя даже и злобата премина. Mm-hmm. И злобата премина, някак си абсолютно държавата и света се постараха да не имаме желание към нищо. Кашкавал, че искаш и малко, той е 10 чифта. Ти забелязал ли си, че вече в момента, с който и да седнеш, той ще ти обясни как всичко може и всичко разбира. Ти не мога изненадаш с нищо. Да, нещо такова. Всички сме супер разбирачи за всяко едно нещо. И това знаеш кое направи? Телефона има досег до всичко. Вече викам, пичо, искате ли, събираме се, примерно, старата група, викам, искате ли да си оставим телефоните и там почваме да поспориме малко. Mm-hmm. Защото това не може. Да. Знаеш и колко... Всеки вади... Еми добре. Знаеш колко... И това вика, ние не мога да се скараме. Ми не може, то не има спор. Уважаеми зрители, този епизод на Люто достига до вас благодарение на Мандра Ситово. Изключително висококачествени млечни български продукти, направени в тяхната собствена кравеферма. Доброджанско Ситово са помислили специално за вас и са подготвили 50 награди. Точно така, 50 награди, които ще може да спечелите, като регистрирате касовата си бележка. Повече информация за това чуете в следващите секунди и на линкчето отдолу в описанието. Купи продукт на Мандра Ситово и участвай в томбола за 50 награди. Регистрирай своята касова бележка на mandrasitovo.com и спечели! Пожелаваме вълшебни празници на цялото семейство! И минава тоя период, в който понаиграхме се 10 години, дето се вика. Аз това ще те питам всъщност, преди да преминем за това. Ти си казал, че си участвал и в много чалга клипове. Кой е най-известният? Манекенските години. Виж, аз имам един дет, за мен е най-голямата гордост, а пак те толкова не го познават, колкото други. Значи аз имам 7-8 клипа, може би. Кой е най-голямата гордост и кой е най-популярният? Така, най-популярният може би ми е с... имам с Галена, имам с Преслава, имам с... Аз всички първи клипове, които те като изгряваха като звезди, аз се появявах там и то в един момент даже беше малко неудобно, защото ние сме 5 момчета, които ги въртиме. Еми човек, НДК, зала 1 на НДК, фивката излиза с Ивана и избират годишни награди. Първи клип излиза Галена, ту, фивката вътре. Втори клип излиза Преслава, ту, фивката вътре. И то става вече неудобно. Да. И... Галена, Преслава, Таня Боева. И вярно, Таня Боева съм. Таня Боева, любовен триъгълник, само Мика, обичам те. Такива сериозни. Предполагам, ще пуснете. Не знам дали ще монтирате. Това е страшно. Поне визуално ще се види. Страшно, да. Страшно, да. Но имам един клип, който така като халтурка го бутнахме много набързо. Беше по едно време модерно да идват сърбите да снимат тук в България. Явно им е било доста по-ефтино и да не кажем, че ние без пари умеем да правим всичко. Така, и съм снимал няколко клипа. Имам и в двореца, в царския дворец. Между другото, ето благодаря Жени и Данчо, благодаря ви и на двамата, разбира се. Аз благодарение на тия хора съм видял много неща. Пращали са ми по Турция, аз съм бил рекламно лице на Мадок за Турция. Нали, малко звучи така интересно, нали, че газът ми е бил във всички билбордове в Турция. Ама да, и съм обиколил много яки места с времето, с които са ни обогатили. За мен е едно от най-важните неща е човек да пътува. И това е ми е мой призив към всички хора. Моля ви се да пътувайте, колкото и пари да имате, като седите само тук в скъпите кръчми и дискотеки. Не, навън да видите хората, манталитета, маниера, какво харесват, какво не харесват, какво им е вкусно, какво не им е, кое им е люто, кое не им е люто. И тогава снимах с... Отивам зала едно на НДК. Това не е клип, само мога да го вмъкна и него. Добре. И мой приятел, който е голям фен на сръбската музика, има сръбска жилка и вика, ти знаеш коя Индира радиш? Погледни ти тая уника, тя верно е бати хубавата жена. И отивам аз да взимам си, оп, Индира радиш у мен. Викам, я ева тук малко, оп. Те ни телефони беха тогава, нали се сещаш какви бе? Чак една снимка, викам, къде отиваш бе, пич, с Индира радиш. И после идва Недоукраден. Не да украдем техната Лили Иванова. Mm-hmm. И за мен беше голема работа. Тая голема жена тогава беше на сигурно на 60-така.
снимахме клип, много хубав клип и между другото и песента е доста готина, мелодична е така. Едни огньове ми излизат от гърдите, аз съм там с една риза, гледам. Абе, готино е, ретро е, готино е, готино е. И си викам, аз, между другото, каквото съм си пожелал, ми се е случило, нали, пак мерси на началника, защото човек мечтае. Когато мечтае, му се случва. Защото ти ако нямаш цел, как, ако не искаш да идеш ти до супера, как ще идеш до супера? Да. И викам, Цеца. Стане ли с Цеца, си правя паметник на срата на Слатина. Имаше там едни ситуации, в които имаше евентуал, ама не ми се получи. Нищо сега, какво да правиш, така е. Нищо другия път. Еми, Цеца мога само да съжалява. Деца казва. Колко пари плащат за да си... Е, сериозно ли бе? Е, сега, стига. Примерно, не застана ми интерес. Виж сега, имало е случаи, това е като в живота. За най-малко работа взимаш най-много пари и за много работа взимаш най-малко пари. Да. Значи имало е случаи, в които съм взимал 60 лева, в които съм им закарал два мотора, кола, работил съм цел ден, да. На края на момчета не съм им сипал по 20 лева бензин. Така, имало е случаи, дето съм взимал примерно много яко. Между другото най-сериозното ми до сега, ако изключиме бричка, защото бричка сега ще го изрекламирам, той като малко, не че е мое, а ще ти разкажа защо, смело, ще ти кажа, не ти го рекламирам, като продукт, а искам да си изфукаме, че сме в България и сме направили от нищо нещо, разбираш, и като всички ние българи, които когато се фанаме да правим нещо, го правим. И честно ти кажа, може би и това е начина за това да сме най-добрите в каквото фанеме, заради начина по който го правим. Защото, ако ти в твоето предаване вчера на гости им беше Карбоски, един уникален човек, уникален, наистина уникален, и той точно така говори в прав текст и това каза, ти представиш си, ако аз и ти, сме в Америка. Къде сме ние? Колко човек екип ще има тук отзад? Тия твоите момчета в момента един човек работи 6 неща, да. Най-вероятно, да. Изпълнява 6 функции, така. Ма той не взима 6 заплати и като за техните функции. Така, ако сме в чужбина, сме извънземни, тук обаче не. И това може би ни кара да сме добри в това нещо, защото не ни е леко и не ни е лесно. Да се върнем обратно. Коя ми е най-яката реклама? Най-яка реклама съм снимал. Вече бех към залеза, вече към манекенските години. Видях, че не става. Трябваше малко повече да наблегна работа с колите. И ми извъннаха, искаха да снимаме реклама за Motion Dry, за бирата, която тя е канадска, тук е не в България. Не, реклама. Не я пита, ако искате да пита. Нема я даже. И дойдех обаче човек, 200 души екип. Явно тук има ефтино. Да. Аз, Яна Маринова, Стани, един от най-големите в света каскадьори тогава. Тримата снимаме 2 дена и една седмица даже. $500 на ден ми плащаха на мене, което тогава беше извънземно. $500 за мене на ден. Тогава бе готов всичко правя. Те играха някакви скава правя. Вика, вие уи се скачам от космоса, ако искате. $500. Ходих там на едни кокили спортни пауър джъмпове се казваха. Скачах на гръб в едни води от не знам си каква височина. То боли. Викам, пи човек, каквото искате, няма проблем. Каскадьор съм, отсекъв съм. И ловец съм и рибар. Да, и ловец съм и рибар съм. И тогава всъщност видях какво е да снимаш такова нещо. И беше яко. Продукция. Беше яко, тогава на зелен екран за пръв път, то не беше познато, гол с едни лепенки тук по мене, те после ме монтираха. Да. Хората ме поканиха, викате, лана, откриването всичко ще ти поеме, само вземи билет. Вига, вие знаете колко струва билет до Канада, аз откъде си го ползвам, бе? Нали? И тогава вече наблегнахме с колите, яко бачкане и се появи всъщност Слав, който ни е един от съдружниците и вика, трябва да снимаме предаване за коли. Викаме, я бе, тук в България, кой не разбира от колите? Питай само, виж си, че са професионалисти. Ека, не, така, ти много разбираш наистина. Аз си разбирам благодарение на работата и благодарение на това, че познавам всички, благодарение на знам. Опита, буфера между крайния клиент и майстора, без значение в това насока. Моята работа е аз да знам коя кола къде да отиде. Това е, не аз да я ремонтирам. Да. Но аз като съм там, виждам какво се прави, знам къде е проблем и какво иска клиент. Да, и какво куца. Да, и какво куца. Да, GP съм, аз съм GP. Абсолютно. Само че преди тогава нямаше GP точно. Да. И се пуша с манекенките. Ай, ти луд си направи ми колата. Те пари имат. Не през манекенството, ясно ти е.
дай, викам, добре, ето, ето, дай то, дъра-дъра. Познах два-три от такива по-големи тарикати, дете имаха пари, я ми напри колата, я ми напри, я ми смени, я ми продай, я ми купи. И е така се започна. Дойде 2008 кризата, един го заключиха, един го оттепаха, другия не имаше пари. И имам, какво правя, дай го почвам. И тогава, тогашната ми жена, следващата, третата, Емилия, почнахме там покрай нейни приятели, хората правиха някакви сглобяни къщи, беше модерно американско, уникално, дай то бус, дай он една кола, дъръбъра и се започна и е така. Дойде Слав, дай можеш ли едно BMW, се викам може, ама аз искам 318, викам не може 318, гледам в интернет, че караш, викам 325, о, не може, викам нема, мене ще ме спи. И така започнахме предаването, започнахме през бокса, първо, стигнахме там до некъде, те не исках повече се развина, викам, аз или ще правим нещо, или не правим нищо. Оттам вече премина в самостоятелно, почнахме го в турбата от начало. Както имахме 60 хиляди, тогава беше по-тегло, върнахме ги за половин година и след вече първата година започнахме да усещаме, че вече хората много ни гледат и много се кефят. И се случват неща. Добре, и сега, да. Преди да разкажеш оттам нататък какво се случва, имало ли е до този момент, някакъв момент в живота ти, в който ти си искал да правиш нещо, което е тотално различно от всичките неща, които говорихме до момента? Значи човек при мене в живота, това е което баща ми винаги ще каже за мен, е гладен легър баб става. Че, аз да си хапна за какви неща. Бащата така ми викаше, аз никога не съм спирал и не спирам и до момента една секунда винаги да съм в играта. Значи за мене, без значение, сам ми казваш, ей, искаш да изнасяме ориз за Китай и аз съм за. Разбираш, и за мен е важно да се случват неща. Да се случват неща. И хората много бързо, не съм вярвал, аз съм израснал като дете, така възпитан, че за мен и улицата ме е научила на това, че ти не можеш да се отказваш, бе. Какво значи се отказваш? Той е този живот. Никой не ти е дължен за нищо. Ма нито докторът ти е дължен да те излекува. Ма нито лелята в супера ти е дължен да ти се усмихва и да ти дава нещо. Отиваш и си го взимаш. Като не те спаси човек и не те излекува, отиваш при друг, той трябва да ти помогне. Ма аз съм си платил. Супер! Ти си платил, ако можеш ти помогне, като може не ти е помогнал. Сега друга е там, ако искат и вземе пари, ти искат и измами, това е друга бира. Съвсем бира. Кашкавал, че заповядай. Не съм го пипал. Нали знаеш, Лафа, откак съм пикал, нищо не съм пипал. Така че, не можеш да се отказваш. Е, аз правих два опита и то не ми тръгна в живота. И затова работя цел живот. Тук не ми харесвам аз, бачка. И който ограничава, бе? Дай газ, бе, натискай, бе, натискай, бе. Дай утре това, други ден това, трето, пето, шесто ден. И то... По физика съм го учил. Там и преподаваше, имах много хубава. Та по физика беше леле мале. Една монета, колкото повече я фърляш, толкова повече процентността се доближава до 50 на 50. Ези и тура. Същото и в природа. Напри 10 опита един път ще ти вържа. Ти си наприл 2. Е, леле, живота не ми вързали. Един път изкарал некои лев, после ги загубил. Ма то живота е сансьор. Първият 12 етаж си постоянно. Най-лошото, къде е най-лошото? Като заседиш, какво става? Почва те булат ставите, ловиш ръжда, утайка. Не трябва да се спира. Затова буташ и копаш. И живота е копане цел живот. Това е. Не, кака се пенсионер. Пенсионери си. И какво, като се пенсионираш, какво правиш? Седиш, чакаш да умреш. Е, да, да. Дай газ. Добре. И почва бричка. Тогава сте трима човека, сега сте четири или как точно? Какъв е? Трима човека стартираме. Кои са тези трима човека? Слав, Деница и аз. Деница беше маркетинг директор в една от най-големите компютърни фирми в България. Може да я кажем. Аз би Слав. Да, в Азбис. И Деница. Слав ни вика, дай да я вземе нея. Вика, защото тя работи с Рапунцели, като тебе ги наема, вика, ще знае как да те продава. Викам, ти ако го решиш, защото на мене ми е жена, нали? Редно е да... Викам, и то какво стана? Две на едно. Ония винаги им са на един лист, аз съм на друг. И така, екипа се получи. Много е важно да ти е спортен и събран екипа, защото като е голем и тромав, е тегава работа. Така, отскоро се появи и нов тигър, млад. Виж само разликата, той е на 30. 9 години е разликата и е много в час. С тия всичките фейсбуци, тиктоци, инстаграм. Така. Само 5 години по-назад има разлика. Още 5 години тия деца на 20 има разлика. И много ми е яко, сега отиваме, говорим с някакви големи фирми.
защото сме работили с наистина най-големите фирми в България, секви, и си казват, TikTok е за деца. Какви деца, бе, пич ти вече, ако не имаш TikTok, изоставаш. Изоставаш за секундата, защото от те сега ще излезат нови и нови неща. Да, да, тук всичко се мени. След нещо. Пандемията всичко лети за секунди. Така, така, абсолютно. Че друсаме Ериана, ако може асистентката да влезе. Има много Ериани, така че нападай смело. И почваме ни бричка. О, изключително много ще благодаря на Ники от Mobile.bg. Ние мога да го кажем, защото той е единствения сайт в България, казвай, който значи, тук иде. Мога да си кажем всичко. Да. Ники, фирми Mobile, и марки няма проблеми. Мобилето дойде и вика 10 години те търсят теб. Викам, що? Ми вика, такъв дет не се пресиня от камерата, има дар слово и разбира от коли. Викам, тази комбинация наистина е много сложна, защото аз сега се замислям и съм се чуял цел живот. Манекенче, който е фен на колите, обича камерата и не се пресиня да говори каквото ме кеф. Имам някакъв дар слово. Сега навънши ми няма никакво значение как изглеждам. Но... Интересна комбинация си определено. Да. И другите се мъчат да го правят това нещо, ама как да стане като... Ако е водещ, той е добър. Има уникални водещи. А те не разбират от коли. Това е много тънък сегмент с автомобилите, защото всички и автомото предавания е същата работа. Журналистите с автожурналистите, едно време хората, тия хора, аз имам уважение към тях, защото те са учили за това нещо. Обаче, ще кажа и в световен мащаб, сори, пичове, не можете толкова много. Ще кажа защо. Защото те не имат опит. Тебе ти дадат една нова кола, ти я караш 2 часа и трябва да пишеш. Какво ще пишеш? Откъде опит имаш? Ти тая кола знаеш ли я като стара? Карал ли си я? Бласкал ли си я? Ремонтирал ли си я? Имаш ли досег с хората, които са я карали? А моята работа просто ми го даде това нещо. Аз без да си искам, да, ми се получава. Защото аз наистина знам неща, които те не имат откъде да знаят. Нали? Те ще кажат, аз хубаво питам BMW. Какво ще питаш BMW? Какво ще питаш Audi? Какво ще питаш Mercedes? Какво ще питаш Dacia? Той пич, той работи там на заплата. Или е приемчик, или я кара, или я ремонтира. Той дето ремонтира, той разбира повече от мен. Той дето я кара и той разбира повече от мен. Той дето я продава и той разбира повече от мен. Но те не могат тримата да направят едно. Е, това е проблема. И затова съществува бричка. И Ники вика, ти си уникален. Точно поради тази причина. Защото ти, като излезеш от тук, пак го работиш. И аз го работя с кеф. Аз сега ще излеза, ще ми излезе да покарам твоята кола, твоята кола, твоята кола. И на мен ще ми е кеф. И веднага ще ти кажа, това ти чука, това си напри, това си подобри, еди, какво си, що да направиш, еди, какво. Защото на мене ми е кеф. Аз не го правя на работа. А това е жесток. И едно време една врачка ми вика, бате, тук ти не има никога да работиш. И викам, айде де, ама бачкам, лельо, бачкам да знаеш, и то яко, по 16 часа на ден. Но го правя с кеф. И затова хората трябва да го правите с кеф. Сменете го, бе, не е само в пари, бе. Смени го, знаеш, фанал си някакви пари. Всеки сега, който гледаш, кае го, това е намазал на филията, тук са с пилешкото и това, има си кинти и мудреме. Не е въпросът в това, бе. Некой път ще върнеш назад с некой лев и ще си много по-щастлив, отколкото на обрат. Виждам го в много хора, бачкат като луи, правят кеш, накрая всички си отиваме по-равно. Така че нищо не си взимаш. Почва бричка. Почва бричка, да. Вече се засилва. В смисъл, как първоначално, как си планирахте? Значи ще направим примерно един епизод, ще бъде ревю на кола или какво ще бъде. Как няма планиране, бате. Почва се. Директно отивате при колата, почваме как ревю. Решавате коя кола? Почваме. Това са моите четири професии, да намеря колата, да измия, да я лъсна. Са, добре, как има и предвид, че ето сега ще издам една тайна. Всички, няма да избирам, що трябва да ги направим всичките. Да, докато умра... Все трябва да тръгнеш от някъде. Каквато имам. Първо се почва, аз имам много приятели. Аз съм много контактна личност. Бухем съм, ти казах, обичам да си ядеме, да си пиеме, да си забавляваме, да си хилиме, да ни е готино, да са вицове, да са лавчета и много приятели. Пич, дай тая кола, взимам, снимаме. Дай тая кола, дай она кола, дай това, дай тая, дай она, дай она. Ето, утре ще снимаме три, пак е на приятел. Аз между другото, твоя телефон, реално твоя контакт, именно бивш колега, който се занимаваш с коли. Той ми каза, бе, аз го познавам Филип, Ники, ако се сещаш, Ники Макъжджиев. И той ми вика, аз ще дам телефон, чуйте се, вижте се и да, ето го е, да. Така стана. И какво се случва? Взимаме и почваме да снимаме. След това вече започнахме, мога да кажа, че положихме основите на да покажем клубовете в България.
За мен е много важно това нещо. Сега, иска ми се, не иска ми се, какво започваме да правим, да снимаме клубовете, мероприятията. Като има Volkswagen събор, Audi събор, BMW събор, да. Mercedes събор. Какъвто иде. Защото какво се случва? На тия събори ходят феновете, които са фенове на марката и които знаят. Обаче, как да заведеш обикновения човек, който той не е фен, но за да стане фен, той трябва да отиде и ще си изкефи. Но той не знае. Да, той не знае, че това как да отиде. Се случва, те си, всеки си в определена група, те си знаят и си правят едни и същи събирания. И в момента, в който ние започнахме, въпреки че те в момента не го оценяват, най-вероятно, и не им е важно някакво го оценяват, нали, но всеки човек му е готино, некой му каже, ево, брато. Всеки един почна да си обяснява, не бе, аз не съм за това, аз не съм за това. Всички работиме за пари, всички обичаме да ни похвалят вместо да ни сцуват по един път. Всеки предпочита да бъде погален, отколкото шамаросан. С клубовете се получи, започнахме да го снимаме. Хода, питам ги, какво става, дай това, и започна това пък да стават съботните епизоди. Горд съм защо, с цифри ще говоря. Всеки вторник, 2 часа, от ден първи на Бричка, си излъчва епизод. Излъчва се от рождения ми ден, който е на 8 ноември, е първия пуснат епизод и вече са 6 години. Така, имаме над 600 епизода в YouTube, което в дори световен мащаб е много. Най-известният сериал в света е Приятели. Той е с 467 нещо епизода. Ние имаме 600. Те го имат за над 15 години, ние го имаме за 6. И ние не можем да сравняваме с Приятели, но не мога да сравниме и техния бюджет. Да, сигурно. Ние най-вероятно не можем да се доближиме до бюджета, на, примерно, на Кърт Никокс на заплатата за един епизод. Примерно. Да. Много е важно приятелите да те подкрепят живота, затова човек трябва да се раздава за приятелите си. Без приятели си, хората каза, и сам човек не е за туалетната. И е много важен екип. Едно време, гледам аз по телевизията сам, някой станал пръв нещо. Аз искам да благодаря на целия екип. Викам, какво благодариш на целия екип, нали ти си пръв? И всъщност времето разбираш, че без екипа си голавода, аз съм по същия начин. Защото не мога да направиш нищо. Абсолютно нищо. Едно големо нищо. Точно това, спомням си 1000 пъти, гледам ги някакви, то аз съм първи, искам да благодаря на всички. Викам, бе, какво благодариш ти, нали ти си стана първи? Сега обаче, като знам колко хора ми помагат за нещата, които аз правя, да, всъщност ти си нищо без всичките тия хора. Така, абсолютно. Че, абсолютно нищо. Една голавода голема. Добре, тръгвате, почвате да правите епизоди. Ти каза, че всъщност първо това е в V-бокса или това е вече в YouTube? Не, вече се местиме в YouTube. Вече се местиме в YouTube. В бокса правихме, например, може би 6 месеца и там приключихме. И приключихте. Добре, и като се прехвърлите, защото вие сте набрали сила в V-бокс, пък ти каза сам почвам. Е, отначало нула. Е, добре, и в началото сигурно не е имало някаква такава гледаност. Нула! Как се мотивирахте на дъхвах? Не има мотивирах. Аз ти казах, при мен няма. Снимаме, ти си копаш и то си дое. Прай си и то почва се засилва. Тумбалма дума, ти си снимаш. Ти си правиш, ти си знаеш, ще трябва да си снимаш. Добре, кое е било най-трудното нещо в началото? Стига. Кое е най-трудното? Ми така, като се погледнеш назад, какво ти се сещаш, което да ти е било зор, което ти е било напрегнато? На мене ми е напрегнато ми е, когато преди всеки снимки, аз подготвим за този автомобил, учейки. Аз знам много за тия коли, но не мога да знаеш всичко. Има числа, дати, които трябва да се подготвиш и си прави пиштоф. Викам, трябва да бъдем естествени, човек. Трябва сме това, което сме. Какво сме прили в училище? Пиштоф, подсказвалка. Така. И аз си правя пиштови, уча до около 3 часа, 3:30 всеки ден преди снимките, за да ми е пресно в главата. Защото да, аз имам един много кофти, какво да го кажа, аз не знам, то не е синдром, не е навик, не мога да помна. Най-тъпото е, че помна най-тъпите вицове на света и най-просташките неща. Цел живот, 10 пъти ще ми каза и свърва буклука жена ми и разбира, ще го намери до вратата и ще мрънка. Подготвям си нещата. На другия ден ставам рано сутринта, отивам, взимам колата и снимаме. Много ми е тежко, защото спа много малко. Аз не се ли наспивам, много си изморявам, защото като бачкам винаги давам всичко от себе си, си изморявам. И като станеш легнеш 3:30 и се будиш в 7:30, си спал 4 часа, и като излезеш навънка и е минус 17, и като измиеш
два пъти тая кола, защото тя се обледенява, замръзва, цапа се зимата и мръзнеш като кучи си на пистата и ти измръзнат краката и ти алармира простатата 9 пъти и ти измръзнат ушите и ти тръгне синозита и ти е кофти. И накрая като дойде ти кае некои цител долу, ти напише: абе, те тапанар, що е направи за какво си? Мо само ме разсмее. Разбираш, смисъл, не мога ме обиди. Аз го правя за хората, които им е кеф, които се забавляват, които получават информации, които ме срещат и ми казват: си купил е тази кола заради тебе. Защото съм с Клод Монблан. Аз знам толкова много за тия коли, че ти 10 часа. Значи аз това го уча цял живот и как да го предам в 30 минутно видео. То не става. Нали, то е колкото може набързо. Нали, защото е ти от доктора чакаш рецептата, накрая ти изпише за кремчето за ръце, не ти пука, какво ще ти разказва, кой бацил, как се казва, откъде е дошъл и какво е станал. Тук е това. Опитвам се синтезираме. Гледаме, снимаме абсолютно всичко свързано с всичко, каквото се движи. Даже това дет не се движи, го бутаме и се движи, пак го снимаме. Разбираш ли, това ми е идеята. Идеята ми е да е забавно. Идеята на Бричка е просто все едно човека, който гледа, е там и да види какво се случва. Е, така, бе, ти що не му каза това, що не направим това? Ма аз не искам да го казвам. Това, което ни показва човека, ние това снимаме. Аз съм там само за да ти го покажа на тебе. Да. Аз не съм там за да го съда или аз не взимам страна. Е, вие снимахте реклама за кредити. Не, пич, ние сме снимали реклама за кредити. Ние показваме, че има опция да имаш кола и да имаш пари. И ти му се подиграваш на този човек. Ама то, дето отишъл, той го е закасал и има нужда от това нещо. Mm-hmm. Е, ти рекламираш това с фолиото. Аз ти го рекламирам на тебе. Ти като не искаш фолио, изгледай видеото, ще научиш нещо. Вътре, винаги аз в моите видеа се стрема да има нещо добавено. Разбираш? Че то, в този ериан има нещо по-различно от другия. В това кисло млеко, кофичката му, както виждам, е половинка. Вече съм специалист, а не е 400 грама. И е 3,6%. Кравичката е нарисувана от Еди, какво си казва, Семилка. Нали? Неща, които са нещо дори да придобиеш някаква идея, а не просто да там, това фолио свой. Празни приказки. Да, идеята е, че някой, който има нужда да го види, да си каже: ето, да мога, е там ще отида, е там ще отида. Като не ти е интересно, изгледай го. Като не ти е интересно, би му хикс. Никой не те задължава, нали, за нищо. Нека. Тоест, натоварват тия хора? Където? Не. Казвам, че ме натоварваш, не съм се наспал и ми е студено. Това иначе е. Другото не ме натоварва. Това е. Добре. Не ме натоварват хората. Ти, мен ми е много интересно, защото аз правя ревюта, примерно, на мобилни телефони. И знам горе-долу колко време ми отнема да го ползвам устройството като устройство, после да си напиша сценарий, да си споделя впечатленията, да си вика. Как се случва това нещо с колите? Колко време, примерно, ти имайки твоя опит, колко време ти трябва да прекараш една кола, за да можеш да направиш тия видеа, които правиш? Благодарение на целия ми опит, Господ ми е дал така... Много е важно. Във всеко едно нещо трябва да имаш дарба. Както казах, от чистачката до... Така е, абсолютно. До това, до художниците. Карането на кола е дарба, като рисуването, като пеенето, като всичко. Тото ме кара да пея, бе, човек. Майко мила, викам, моля ти се, брат. Участвам в клипа, правя задно салто, само не ме кара да пея. Викам, учителката по музика ми се моли и вика, повече никой не ми влизи в часовете. 30 години да уча, не мога да изкарам като тебе гамата на един тон. То раче златен да си. Ме накара да пея, честно. Добре, че там са тия важните нещата да ги направиха, че иначе е на звяр. И много бързо се адаптирам. Сядам в една кола и аз след 10 минути вече абсолютно знам в този автомобил как се кара, какво му е, защо му е, как му е. Това е от практиката. От практиката и малко го имаш в себе си. Това е. Да. Но снимането е в един ден, горе-долу един цял ден заминава за снимки. Монтажа горе-долу е месец, обработва видеото и горе-долу излиза след месец. Това е. Айде при монтажист, айде при звукар, айде обратно, айде после да се изгледа, айде после да се вие. Не. И разбира се, има пропуски, както и от моя страна. Е, понекога лапсо си правя, бъркам някакви думички, монтажистката, милата, откъде да знае тя, дали съм казал V85 645 кони или трябва да сложи другата снимка, нали? Но няма работа. Не е това същината на предаване. Същината е да се забавляваш, да научиш нещо полезно и ти е кеф. Това е. С времето много си разнообразил, в смисъл правиш си основно съдържание, свързано с автомобили и така нататък, но доста се разрастват, така да кажа, различните типове видеа, които правиш.
кое ти е най-интересно на тебе? Ми, човек, този въпрос е много як, обаче аз не мога да ти отговоря, защото всяко едно нещо си го обичам. Значи ревютата на бричка на автомобили за мен са гръбнака на бричка и за мен това е основата, това е най-коравото, което трябва да бъде и това е което го правя, това си е моето. Съботните епизоди са епизодите, които са всичко. На гости в гаража ми е любимо, ти виждаш нов човек, виждаш гаража му, виждаш нещо, какво прави. Оттам ходили сме едното нещо, за което съжалявам и ми е малко жалко, е, че всъщност ние сме снимали музеите на BMW, на Audi, на Porsche, на Mercedes, на такова и няма гледаемост. Хората не ги гледат. Ушки им са фенове, а защо мислиш, да че не ги гледат? Не мога да кажа. Те да кажат. Защото това на мен ми звучи много интересно. Ми, музея на Mercedes, човек. Аз не се интересувам от коли, между другото. Не, в смисъл не разбирам, не е моето нещо, но като ти разглеждах видеото, това ми беше едно от първите неща, които ми се стори много интересно. Защото деца вика сега, ако се фокусирам върху някоя кола, аз като не разбирам, са ми сложни нещата. Обаче това е много такова любознателно, много интересно. И ми е странно защо наистина. Не мога да кажа. Аз това съм. Това най-много ме очудва. Те са фенове на Мерцедес, не гледат музея на Мерцедес. Фенове на BMW не гледат. Тези епизоди трябваше да имат най-много гледаемост. Дори и обратното, аз ако съм фен на BMW, ще изгледам на Мерцедес музея. Да видя, нали, да шпионирам. Точно така, абсолютно. Не мога да си го обясна. Така, оттам насетне, Bridge Combat, любимо мое предаване. Аз не съм журналист. Аз съм лайк. Тия хора са учили цел живот за журналисти. Аз обаче аз си говоря с тех, просто е така. Возим склад. Интересни съм. Имало е тегави видеа, имало е тегави гости. Като всеко нещо, всеки човек е различен. Естествено. Имало е много готи, много са ме забавлявали. Но това ми е едно от любимите също предания. Сега новото предаване, което правим Burnout Mr. Drift ми е уникално, защото там супер топалки коли се парзалят, дава им сега в България е забранено да се дрифтира и да се буксува освен на писти. Пък той има само една писта в България и това е Дракон, пък Чичовицо не дава на нея почти да се буксува. Така че него, така да благодариме на Митко Илиев, на доцента, той пък ни разрешил на неговата писта, го правим е уникално. Нали? Ти да видиш такава скъпа естествена кола в такава среда. Нали, добре, че мистър Катастрофа, той ни е извънземен. Освен, че извънземен в предаването, той е извънземен наистина. Това е едно момче, което е гигапрофесионалист и може да кара наистина абсолютно всичко. Каквото му дадеш, мога да кара винаги на всичко. На две гуми, на една гума, на половин гума, на това. Този продукт е много труден и е много кофти, защото това са скъпи коли, които там нямаш право на нито една грешчица. И всъщност това е едно, може би, от най-трудните, дето ме попита за заснемане. Тегаво е, наистина е тегаво, защото там една грешка на внимание, тази по химия вик ще цел живот умрел. Така че много трябва да се внимава. И с това, като снимаме по разни състезания, като снимаме много яко в чужбина, като ходим също, нали, Дубай, виждаш някакви разнообразни неща. Снимал съм на шейха на Абу Даби, единия му личен музей. Нали? Това ако не го изгледаш, да видиш Мерцедес, който е позлатен. Най-големият джип на планетата, който е голем колкото къща и се движи. Нали, какви неща си е направил то? Хората, не. Не разбирам. Аз не разбирам. Те да ми напишат отдолу, що? Аз не разбирам. И така. Добре, след малко ще продължим с още бричка неща. Да те заслуча малко с личният ти живот. Да, спомена 4 връзки. Сега имаш дългогодишна приятелка, всъщност ти спомена за нея. Тя ви е била съдружник. Само те прекъсна, много ми е забавно. Е. Приятелката ми, от която имам дете, или приятелка, 10 години живееме заедно. Добре, жена ти. Хората се женят, се развеждат на втората. Така е, така е. 10 години жена ми. Добре, разкажи ни за Деница. Как се запознавате с нея? Деница бехме приятели. Бехме в една компания, даже много-много не се харесвахме. Защо не се харесвахте? Не, защото аз, като манекен, че изглеждам лигли, но също аз съм доста суров. Като мъж, наделците ми беха големи мъже. Единия израснал в комунизъм, другия израснал при царя, двете страни. Но беха много, как да кажа, мъже на място и са ме научили, че трябва да бъдеш мъж. И своя мъж не мога да е мекошав, не мога да е глезлио, не мога да е лигоч. Може да се лигавиш, когато ти е забавно, ама трябва като да си мъж, да си мъж. Да взимаш нещата
важните решения ти, всички други да ги взима жената. Големите решения. Големите отговорности трябва да са при тебе, всички други да са на жената. За да има един синхрон в едно семейство. Сега всеки да живее както иска и както му е добре. Аз живея по този начин. Но в началото тя е девойка, която всички харесват, разбира се. Не, това никога не ме е интересувало. Аз един мъж по природа е ловец. Трябва да ходи да си изловува жената, да отиде да си я вземе. Да. И не е буквалния смисъл, вече сме други, едно време е било и така. И така, да. Но малко като че ли загубихме посоката на живота. И с нея така от приятелство нещата превърнахме се в гаджета. Като пример е гаджетата, какво да кажа, аз и по-предишната ми жена, аз такива ще се разхожда. Взими си нещата, идва и в нас да видим, става или не става, като става, не става, като става, става. И така, партньори сме в живота, партньори сме в работата. Тегово е, разбира се, понекога, като всеко едно семейство. Има хубави моменти, има криви моменти. Много е важно, човек, моето мнение, това е моето лично моето мнение, човек трябва да не му пречат на другия минуси. Никой не бега от плюсовете, че е дългокрака, че е цицеста, че ще ти сготви, че ще ти носи пари в къщата, че е хубавица. Кой бега от това? Никой не бега. Ако ще бегате от различни неща, ако ти свободолюбив, тя е ревнива, ако ти обичаш да се напиваш, тя мрази около. Затова минусите. Ако трябва да си търсите жени, да си търсите половинката по минусите. Ако не ви пречат техните минуси, нали, има слаби, има клющави, има дебели. Некои си харесват дебели, некои си харесват клющави. Аз не обичам клющави жени. За мен е... Вкус, бе, братко! Вкус! Това е. Иначе... Добре, ти до сега обясняваш, нали? Имал си допир, дет се вика, със сумата и манекенки, плеймейтки, работи. Какво в Деница? Чакай, бе, жена ми е много хубава. Ей, не е дебела. Не, глупости имам предвид. Жена ми е машина, тренира абсолютно всеки ден по 2 часа, бие всичките мъже на лица и упори на набирания, клека с по 20 пъти, клека прави по 5 серии с колкото тежи. Машина е, цицеста е, умна е, красива е, готви, чисти, пере, всичко и е топ. Въобще не го коментирам. Кара коли, преди 2 години. Преди 2 години, само забавна история, преди 2 години жена ми караше преди това партикула едно поло изех. И си кара полото и се качвам така, понаучила се леко, возиме мъжко момиче. Карай тоя бус, кара буса, карай тук това, кара. Нема, не искам. И кара, тя точно това е якото, защото е такива токчета се носят винаги, е такива потници, обаче кара буса. Да. Нема проблеми. И кара полото, по-ново не сега, викам, шабе, бука, легнали полицаи, бордюри, викам, заобикаля ги тия. И какво? Викам, е, сега ще видиш какво. Бамено BMW са такива на нископрофилни гуми, с едно окачване. Ум, джанте, викам, ел сега виж как става. Ай при гумаджията, сега ще гледаш. Човека заварява, изправя, да викам, сега ходи плати сметката 200 лева. И почина, оп, дупчи се, о, я заобикаля, о, легнал полицай, че я викам, сега разбрай, да. Научи се да кара добре. И там някаква сделка, дъра-дъра, по някакъв джип, нещо взимахме, нещо прихме, продавахме, купувахме, нещо остана някакъв джип и остана някакво инфинити. И към я вземи каре, много е хубав джип. Обаче аз 4-5 месеца не се вълза при нея, не се е случило. Да. Качвам се един ден джипа, мале, направо, нема дупки, нема бордюри вътре, кафе се пие, гримира се, телефона, прическа. Викам, ти така ли караш, бе? Какво ми е? Викам, спирай, защото направо край, спирай. Ма какво е станало? Викам, спирай! Извън на Митко Илия. Викам, Мите, нали ме питах какво искам за рождение? Да, викам, не може жена ми я кара. Викам, искам да кара, ако ми се наложи да кара бързо и аз вътре не се направя. Викам, добре. И почна да тренира при Митко. И сега дърпа ръчни, парзаля, дрифтира, всичко прави. И се научи. Викам, абе, ти така, ако караш край, бе, ти луда ли си, ще убия? Това е абсурдно. И сега кара на око. Така че кара. Кара Деница. Не, не, много интересно да ми разкажеш за нея, защото нашите зрители не знаят, аз ти споделих. Ние всъщност в гимназия сме учили една с нея и не я бях чувал много години. Mm-hmm. Как съм завършил аз това? Не, може би всъщност малко повече, защото тя беше по-малка и беше позната с мои общи познати. Но сега има едни 10-12 години дупка, в които не съм чувал нищо. Сега ми е много интересно как се
развили. Деничка ли всичко? Така че Дени, ако ни гледаш, поздрави специални. Деничка ли, ще го гледа сигурно сега, няма как не виж, шпионира нещата. Деничка ли всичко, тя при нея постоянно, по 4-5 гаджета беха постоянно, аз сега се базиках, те пред тех се редеха по няколко джипа да я чакат, да такова, и скъсло идва и въобще има на мене. Това искам да кажа. Ще го обясна културно, да не е грубо, но всъщност една жена се сваля с самочувствието и с себе си. Аз това точно ще аз питам, благодаря ти, че сам отговаряш. Значи, вадиш си ти Range Rover-а, бате ония вади бентайгата. Оня ти вади бентайгата, оня ще дойде с Rolls-Royce. В смисъл, винаги некои... Това е абсурдно. В момента, в който аз видя некоя, дето има неко човека на клона, аз бегам. Не обичам. Или отивам и го заявявам, не ме интересува. И то трябва да е възпитано. Казваш какво искаш. Среща, като ти приятел, аз никога не съм могъл да свалям жените, защото аз не го разбирам как става. Аз просто отивам и казвам какво искам. Кой харесва, харесва, като ни харесва. Приятен ден, ако реши па да звън. И като го кажеш днеска на 10, тя се едно, ще каже, опа, аз съм. И така с нея. Добре, кажи, какво твое качество тя не харесва? Ма тия въпроси към нея, бе, не към мене. Не, то така е по-интересно. Има един лав. Аз не мисля. Слушай, има един лав. Аз съм скорпион, бе, бате, какви лоши качества, бе. Аз съм златнен. Абсурд. Не. Няма кажа, всеки един човек. Аз съм тегъв човек. Аз съм труден характер. Аз съм човек, който съм свикнал да управлява всичко. Като почнем, нали, от Фиат полски, нали, до кораб. Имам капитанско. И то наше що? Не щото искам, а защото не има кой. Аз като цяло съм свикнал, че хората сами могат всичко, а пък хората обичат да бъдат управлявани. Да им дадеш посока. Не искат да имат ангажимент. Никой не обича да носи отговорност. А на мен не ми пречи. Защото някой трябва да го свърши. Като не си ти, кой ще го свърши? Никой. И затова Вълчо врата му е дебел, защото... И от тук нататък... Затова казвам, това така стане, те понеко ми се сърдат, ти само заповядаш, викам, не заповядвам, направете го и не ме, що сме седнали да го коментираме? При положение, че вие ако знаете как е, ще го направите. Щом сте ме викнали, значи означава, че искате да ви кажа. Пък като ви кажа, топа съм ми го казал, по тази почва, не мога ли да го кажеш по-лекичко? Ма не мога ви го кажем лекичко, защото няма време. Лекичкото, по-фин са. Английски джентълмени, там това, ама аз не съм със синия кръв от UK. Сега, крайна сметка, аз съм израснал лятото в Яки Мул 3. Нали, там такива... Дедо ми му беше важно само да съм цел, да съм жив, не да съм цел и да съм ял. Но там наследни изчезва навънка и се оправи. Нали, навече си на 10 голем мъж, айде оправи се. Сега гледам, че е нормално до 30-40 годишни да си живеят с майка си. Верно е. Да. А вие двамата какво най-много обичате да правите заедно? Почивате как? Ние сме... Аз хобито, защото всеки човек си има хоби. Моите хоби са водните спортове. Аз обичам лодки и джетове. За мен е това да си с банските на главата, да ме чисто гол, да пиеш коктейлче, да те лъха вятъра и да се возиш във водата, е уникално. Джетове, лодки, лейкове, водни ски, такива неща. За мен това е моето удоволствие. Обожавам Искъра. Някой сега ще кажа ха-ха-ха. Аз като отида в Занзибар, супер, отиди къде искаш. Тук е на 30 минути от София. Водата е също, която се къпаме в къщи. Как ви, защо мръсения зовер? Викаме, аз като пикам, ти се къпеш у вас после. Викаме така. Така че, 30 минути вода, в лодката съм, виждам пролета, планините още са с някой отгоре, 30 градуса е, печеш се, хапнеш си, пинеш си, повозиш се в лодчицата и се прибереш. За мен това е моят кеф и това е моето разпускане. Кинце, са тия екстремните, обичам хода, тук последно време хода с овердрайв, на които им благодаря, разбира се и на тях. Тук е върха на сладоледа вече, на Серес карам на Порше, отбора на Overdrive, карам Поршета. То е малко странно, защото толкова много се напрегаш и толкова много си изморяваш и се смазваш и те боли всичко. Обаче душата да. Крещи и пищи от кеф. Това ми е кефа и това обичам да забавлявам. Всичко, което е моторно и екстремно и е на ръба, ме кефи. Не обичам да лета.
Не обичам. Мраза, много ме е страх. 5-6 години насам, не знам какво ми стана. Преди това летех се бати кефа. От 6-7 години насам е бати шубето. Не ми е лошо, защото хората се бъркат. То има едни хапчета. Викам, ти не разбираш, бе. Не ми се гади, бе. Да, страх ме. Е, ще ти разкажа последния път. Да, летиме летим тук наобратно. В чужбина, не, трепера. Събития, то не. Се почва от предишния ден. То ми е гадно. То ми е... Не съм на себе си. Пикае ми се, сере ми се, ака ми се, лошо ми е, повръща ми се, гладен съм, спи ми се. Всичко на в едно. Качваме сутрин в самолета, тръгвам да излитам. Излитаме. А, това предпоследното. Прибираме се тук до Испания нещо. Идва стюардес. Ще може ли съм ако? Викам, айде, са си еба майката. Тръгвам по тази пътека, викам, то е 6 км тази пътека, толкова дълго. Отивам до там, викам, какво стана? Та, вика, аз съм ти фенка с нея. Викам, ще обеса, бе, момиче. Кажи там, че искаш да снимам с мен, аз ми побеле косата, ептен, докато стигна до тебе, ма. Ами, добре. Излиза помощника. Е, бричка, ти ли си, бат? Кажи, са имам една Б класичка. Викам, добре, ще ти кажа, викам, само ми кай тоя самолет, добре ли е всичко. Излиза пилот. Е, ти ли си, че те пита? Вика, бета, карате, кой го кара това толкова тук. Той е на автопилот. Викам, ти не ми бе се, искаш да погледнеш. Мале, то навънка само синьо. Викам, леле, край, умрехме тук. Викат, спокойно, то е най-сигурното. Викам, какво е сигурно, като познавам половин Слатина, работи на летището, тия не мога да хранят кучето, да ремонтират самолетите, ти лут ли си, бе? Така че, така, та последния път, ужас, човек. Качвам се самолета 5:10, 5:40 пиян. Викам на тия, дай тука, едни патрончета свърши ми мъйските. Викам, дай от другото, това врача не се издържа. Напихме се съдружника ми с мене, защото имам още един съдружник, който пък той занимава само с колите. Радо. И Радето, налюляхме се, стюарда викаш, че моля следете по стълбите. Викам, не съм сигурен, ама поне не ме е страх. Това се раздроса, викам, его страх ме е сега, ама е некъде е там ме е страх, разбираш? Навръщане същата работа и то не става. Аз като съм у Испания 8:15, посрещаме баща ми, викаш, какво става, защото сте пияни от снощи ли? Викам, не, отпреди малко. Така че не знам какво ще прави с тия самолети, много ми е тегло. Да, на така всичко. На така... Тегло. Не, нещо, парашути ми подаряваха, тук Миша, извинявай, много съжалявам. Не мога, подари ми, аз съм така горд, че познавам Михайла, която има най-ново парашютни скокове в България и сега участваше в игри на волята момичето. Mm-hmm. Подари ми билети, съжалявам, не можах, бе, развери, много ме е страх, бе, човек. Кажи нещо, де те е страх, тебе да... И не стана, не мога скоча. Е, да. Абсурд. Къде ще скоча? Аз само самолета, докато съм излетел, съм умрел, камо ли да скачам аз парашют, абсурд. Нали, знаеш тази обява, дето писали там. Продавам парашют на един скок не отварен. Ай, мерси. Не. Да, да. Добре, да се върнем към бричка. Все повече по-мащабни стават проектите, които правиш, видеята, личи си. Какви, примерно, как да го кажем, колко е, какъв бюджет се изисква за по-мащабните видеа? Или е... Тук вече, какво ти кажа, всеко е за себе си, зависи какво се... Или добре, нека виж, така да го кажа. Ще го кажа, разбирам ти въпрос. Знаеш как работим ние? Как работим? Наобратно, не колко пари ни трябват, а какво можем ние да дадем. Тоест, почваме и мислим, ей, това ще направим, това ще направим, това ще направим, това ще направим. Сега, Деница, счетоводството, трябват ни 25 000. Примерно, на Изус. Примерно, да. Питаме, тоя може ли, тоя спонсор е, не. Викам, добре, айде на обратно. Какво можем ние? Имаме тази техника, имаме това, ще му отидем еди къде си и ще видим какво ще събереме. В смисъл, вече не целиме, не стреляме в това, което точно сме измислили, а ще почнем да го правим и докъдето стигнем. Да. Разбираш? Да. За да можем. Защото иначе всички телевизии работят по този начин. Смета се, бюджет и е удри. Тук ние не сме телевизия. Ти много добре знаеш. Всички в интернет работят на обрат. Каквото можеш. Аз съм изумен понекога какви, нали, по-малки продукции, колко много техника имат. Към нали? И съм очуден от това нещо, но сложността... Но... Телевизията е ретро, край. Тя за мен е миналото. Да, сигурно. Телевизия, списание, абсурд. То е една машина, която толкова бавно се движи, и много ми е яко като дой рекламодател,
защото ето сега ще ги пофалиме тия рекламодатели, нали, ще се обърнали към тебе. Но искам да ми кажат, ето това нещо е окей, мога да рекламират и по телевизията, защото баба ми си го купи. Mm-hmm. Евентуално. Но при мене ще дойде някой, примерно, с, въобще в някаква автомобилна насока. Ние рекламираме в телевизията. Какво рекламирате, бе, бате, баба ми, какво интересува, бе? Кой гледа телевизия вече? Да, нали, аз ли гледам, ти ли гледаш, кой гледа, кой, какво рекламираш там? Ма има ефект, какъв е ефект, къде? Ефект. Върви планета, Пайнер, удри, това е. Там може да се рекламираш, тото. Опа. Добре, а кое е видеото, примерно, в което сте вложили най-голям бюджет? Виж, много видеа са доста скъпи. Пак ти казвам, съобразяваме се с това, но до сега най-мащабният ни проект, да, който е бил, е ми Safety Bridge Academy, нали, с доцент Илиев, да не говорим първият епизод особено, той е космически, значи ние направихме неофициален световен рекорд, ударихме кола с над 200 км в час. Да, много интересно. 215 плюс, по-точно, ако искаш да се израза, защото тя 215 се мерим с радар, но тя още да ускоряваше, може би 218-219 км се удари в рейса, реални. От, нали, хората на километраж вика, дигнал съм 220, той дигнал 182. Те всички коли са проектирани така да показват по-малко. Ясно, да. GPS, радара го гръмнахме, 200 и нещо. Само ще кажа, че преди това замерванията, които ги правихме на стройки, защото екипа също е брутален. Нали, Калине Бобовират и Калин Керин, от най-добрите каскадьори в света, българи. Нали, и не само България признат, той е признат от света. Нали, и... Ти нашия този проект. Седнахме и му викам, Митко, трябва да ударим кола с 200. Знаеш колко опасно? Викам, знам. Викам, мите не има, това е положението. Викнахме Калин. Той вика, ще го направим. Викам, не съм го правил, но ще го направим. Викам, и като го направихме, той вика, ти нашия, това кое е във филм? Ще отцепват цела спарева баня за един месец. Това да го изиграем. Да, да. Викам, ние го направихме тук за 3 дена. Тренирахме няколко пъти, само ще кажа, че така бехме надървили. Да, разкажи повече. Омегата. Еми, много забавно. Правиме тестовете, идва Калин. Ма как правите тестовете, защото вие не удряте колата? Еми, няма, първо да видим дали управляваме и дали ще дигне километрите. Да. Отиваме, па тя, значи са бюджета, бюджет, ма ние трябва да намерим кола, де да дига 200. Да автоматик, да прилича на кола, супер скъпа, ама да не е и скъпа, защото тя отива в кофата. Да, намираме една Омега, която беше супер лъскава. Обаче Омегата имала проблеми и сложили 3 литров дизел от BMW вътре. И сложихме и софтуер, тя се понаду и правиме тестовете, Калин, вика, трети кажа нещо на сме, викам, кажеш, колата не дига 200, викам, фо? Викам, за малко, викам, това не може да стане, викам, давай тук да видиш тунинга от слатинския, какво става, бум, обърнах въздуха, бум, махнах филтри, тая малко бензин, малко добавки в нафта, 220, викам, айде бе, паси, верно, викам, не бе, аз малко съм се бегал. Прихме няколко тестове, почваме да снимаме, Митко 3 дена не е ял, не е спал, да не стане нещо, защото ние да не знаем това кола на къщотия, и също не е правилно, никой не е поговорил. Топ гир имат удар на кола в стена с 180 и нещо. Им фокус издранчаха, ама фокуса го удариха по... си върви по такава лента, дет си е направено за това нещо. Ние тук правиме... Да, абсолютно. Идва сега пожарни линейки, всичко какво си му реда, отцепва се района, дъръбъра. Заставаме, аз им седа да ти кажам, че работа всичко. Седа с 6 радиостанции, защото един екип, други екип. Да. Искам, викам, готови ли сме? Да, 3, 2, 1. И излиза един дедо с едно колело. Никой не ребърля! Ма какво? Какво стана? Викам, дедо. Деде, ти къде? До Бостаня! Викам, колко време че си на Бостаня? Къде 3 мислим да се прибирам. Викам, преди 3 да не си мръднал. Викам, много сложно. Добре. Викам, снимат от телевизията. Добре. От телевизията, щом снимат, са дошли, може. Мръднал, Лум. Човек, емблемата, исках да се удари колата в моста, задния мост, защото ако беше срадача, ще мине през рейс. Да, ще го прекърши. Вътре, емблемата на Опела беше вътре в джантата. Средата, ама точно ми удари. Вау. Да, точно. Пал вътре. Много сериозен удар, всичките махнахме. Наживо, като го видиш, се накензваш. Значи аз на видеото ми се стори супер впечатляващо, представям си наживо. Накензваш се. Просто всичките махнахме. Брутално. Моли да стана да покажа нещо. Естествено. Значи човек, най-бруталното беше, всичките сме се насрали. Ето, лови ли ме камерата? Е така,
Е, така ще се стана. Всичките сме се насрали. 5 секунди пълна тишина настана, след като стана сблъсъка. И няма да забра. Наредили се до нас пожарникарите. Един пожарникар само е така седи. И само се и тия каква работа ни отвориха. Нема емоция! Истински професионалист, разбираш ли? Ама ти разбираш ли, че просто паднахме от коня. Нула емоция за човека. Тия каква работа ни отвориха. И така. Направихме го и оттам вече пушнахме доста сериозно, защото доцент Илиев не е случайен човек. Той е не е идол, той е гений в тази насока. Нали, той и баща му, но той за безопасността му той е уникален, той се е отдал целия живот. Нещо, нищо друго не го интересува, освен безопасността, спасява хора, такова, той много ги изживява нещата. И сега викам, Мите, имам нов план, трябва да удариме кола с 300. А, не, аз няма да спим пак 3 месеца. Не, не, абсурд. Ама не, много, много мащабен проект, много интересно. Планирате ли някакви други подобни такива? И сега мисля, че такова. Той нещо там с политика се опитава да занимава и то не с политика, ми колкото той искаше човека да помогне в безопасността. Но, както знаем, България сме, не става. И сега се надявам, почваме пак нов проект. Защо да не направим? Аз така му викам, CBA, Safety Bridge Academy 2. Ще направим едно CBA2. Направим, но този път трябва да минем нещо да е с училища, с децата. Ние трябва да започнем тази България, за да стане, трябва да почнем от децата. Защото едно дете, ако научи, че това е зелено, за него ще е зелено. Ако научи, че е лилаво, ще е лилаво. Така че, то дето знае, че е червено, как ще ме научи, че е друго? Няма да стане. Мога ме накараш да го кажа, ама няма да съм, няма да го знам, че е така. Така че трябва да почнем от децата. Това е което бих казал. Добре, ти всичко базираш на опита, който взимаш през годините с тези коли. Може ли да се даде някакъв универсален съвет, примерно? Защото аз пак винаги пречупвам числата през моите призми и се опитвам... Така е редно. Да. Всеки човек трябва през неговата си да гледа. С компютри се занимаваме и примерно мога да кажеш на някой човек, ето за 1000 лева това е най-хубаво. Вземеш за 2000 това, за 5000 това. При колите така ли е? Може има, ли да има, има правила. Има правила, които са написани. Те не са написани, а са написани емоционално от мене. И те са такива рецепти, които човек трябва да ги знае. То са рецепти по-скоро. Съвети. Първо, когато си купуваш кола, най-масовите автомобили в България са между 5 и 15. Сега малко се дигнаха до 20 000 лева. Това означава, че ти трябва да отделяш едно 30% от стойността, която си отделил за кола. За ремонти. Тоест, ако си решил, си купиш кола за 10, имаш 10 000 лева, си купиш кола за 7 и 3 да ти останат. Регистрации, за страховки, обслужване, гуми и така нататък. Най-малко. Така, ако си купиш кола за 20, същата работа. Едни 5 бона трябва да отделиш. Като много е важно да се подбере колата много правилно. Тоест, да се избере правилно и да се подбере правилно. Какво означава това нещо? Означава, че сега, ако ми дадеш как ти дам съвет. Ако трябва се постриеш, ще ти дам най-скъпата моторезачка на света, ще свърши работа. Не. Същото и с колите. Хората си ги избират по как си ги харесват, какво е казал комшията и колко пари имат. Но това не е правилно. Трябва да си избереш колата по начина, по който ти живееш. Това за кое ще ти служи. Има друг тип автомобили, които са автомобили за кеф. Тогава си ако купуваш кола, вече имаш една кола. Надвил си на масрафа, има къде да живееш. Подсигурил си жената и детето и си купуваш кола за забавление. Тогава си купи каквото искаш. Мога бъде ретро, мога бъде бегачка, мога бъде кабриолет, мога бъде родстар, мога бъде джип, мога бъде камион. Каквото искаш. Тя ти е играчката. Така, и има инвестиционни автомобили. Това са вече автомобили, които ги купуваш, цената само ми се дига, но това е съвсем друга тема на разговор. Трябва, когато си подбираш колата и когато подбереш си решил каква е, тогава вече просто отваряш сайта. Всички ни е ясен кой е. И подбираш, задаваш си твоите характеристики и гледаш. Не си купуваш, разбира се, най-евтиното, защото тя просто е. И България, нашия менталитет е много неправилно разбран, много крив. Ние искаме да караме само топ лимузин, искаме S-клас, искаме осмици, искаме да, верно е това. Бентлите и какво ли не. Насякъде по света никой няма топ скът. Ти отиваш, аз в Испания съм видел две S-класи за 10 години, бе, човек. И едната беше сръбска. Добре, защо е това така според тебе? Менталитета. Бате, менталитета.
какъв е тоя менталитет ти да ходиш до външния кенеф и си светиш с iPhone 14 да. За 4 бона, а взимаш 1000 лева заплата? Какъв е тоя менталитет да си купил кожено яке от 1100 лева, иначе нямаш гуми на колата? Какъв е менталитет да караш Аусмита с 10 000 лева, не си си купил никога нови гуми? Какъв е менталитет да си купиш чисто нов Каен за 300 бона и си сложиш гуми втора употреба? Да, да, верно. Всеки... Аз карам леко. Абсурдни неща се случват. Нали? Аз затова казвам Абсурдистан. Така че и след това следващата стъпка е да е избереш правилно, да я подбереш. Един път си я подбрал, един път да я избереш. Какво значи? Означава, че не можеш да купиш за 10 000 лева BMW и обслужването да му е 6200. И ти че, почвам да сменям веригата, да ти го си после отиш, отиш бутон и ти прави цък. Ало, що не пари? Що си чупил мотор? Ай, да, как си чупил? Само малко исках, е тук. Само малко. Е, как може такова нещо? Е, викам, дай само малко да ходя с жена ти на кино. Викам, некой за тая е дал 120 000 лева кът нова, ти искаш да си я купиш за 6 000 лева, да караш 5 години да я продадеш за 6100. И това само в Абсурдистан става. Добре, а има ли кола, която ни, в смисъл, има ли универсално правило, което да ни подсказва една кола никога да не купува? Универсално правило? Нещо, което да ти светва лампата, примерно, като видиш някаква кола и не го взимаш. Не, няма такова правило, има правило, че трябва да... Има стъпки, които трябва да следваш. Има стъпки. Първо си решаваш кола ще е колата. След това вадиш тия коли. След това отиваш и как решаваш, примерно, това е кола? Извинявай, че те питам така, аз съм много далеч. Да. Тия неща ми е много интересно. Вярвам, че има и такива от нашите зрители. Искам всеки въпрос, който ми задаваш, първо да си го задаваш на себе си, все едно ще ходиш на доктор. Разбираш? Е, това ми е съвет. Да. Значи, точно така. Как разбираш от кого те боли гърло? Ми няма как да разбереш, питаш доктора. Да. Значи, първо си решил, че ще си слагаш очила, защото нещо си не докел табел. Отиваш на доктор, как си избираш очилата? По рецептата на доктора. Да. Същото и с колата. По рецептата на този дед разбира. Ма не разбира майстора, защото майстора при него ходят, майстора е доктора, дед всички ходят с проблемите и викат. Да, вече като имаш проблеми, тогава отиваш. Вече е боли гърло. Никой не ще му каже, докторът ти 10 лева, супер здрав съм. Точно. Докторът те вижда се с проблеми, то му е писнал. Нали? Същото и с майстора. Ние не го виждаме. Той неговия лавка ти кае някой, о, аз това не съм даже и виждал какво ще я купуваш, е тая. Защото не я е правил, значи е топ. така че, първо трябва да видиш автомобила дали има части за него. Второ трябва да видиш колко е обслужването. Сега затова правим една поредица колко струва. Нали? За да можеш да си сравниш колко струва на обслужване на такъв автомобил. Като отвориш от дония, даме от най-евтино до най-скъпо. Грубо, то няма как да го... Да, естествено. Има рецепт. Избираш си кола, отваряш. Пишеш е ти първото нещо. Решил си дадеш 20 000 лева за автомобил. Задаваш между 10, между 15 и 20 000 лева. Не, даже между 13 и 20. Почваш да гледаш. Тая. След това. Задаваш екстрите, които искаш. Автоматик ли ще е, бензин ли ще е, дизел ли ще е, 4x4. Ако караш, ето има правила. Ако ще караш градско, не мога да караш дизел. Ако ще караш смесено, може дизел. Ако ще караш само извънградско, може и дизел, може и бензин на газ. Виси на по-горило ще караш. Комби ли ще е, седан ли ще е, къде ще ходиш са. Ако живееш в центъра, в малките улички и ходиш пак в центъра, не ти трябва скалет. Да. Или тундра, а ти трябва малък градски автомобил. Ако обаче имаш 6 човека, семейство и водиш тъщата, ти трябва да се е местен ван. Нали, ти трябва на газ, защото ще пътуваш, нали? Е такива неща. Това си е консултация. В един момент, в който ти разбереш и после отиваш на живо да ги видиш. Гледаш от една и съща марка, един и същ модел, отиваш и гледаш за една седмица 4-5 коли. Преценяваш коя ти харесва най-много, та коя ти допада, е така на тебе. Да. Да караш сервис. Кола без сервис не се купува. Значи от брат ми, от братовчет ми, от леля ми, той я поддържа уникално, той е страхотно, вземе я, тя щупи, те си изпокарат. Човека не е виновен даже. Той кара на майстор, вика напред. Майстор му смени маслото, вика готов си, бомбон. Ема не е така. Защото ти ония не си ударил една дупка, изкривил си носа, че лопа ти, амортисьора ти е заминал, диска си чупил. И затова колата се проверява винаги при да се купи. Един път годишно ти ходиш на ГТП, това ГТП е гола вода, разбира се. Това си ходиш отделно, си плаща там 80-120 лева, ти я прегледат, стивият и ти казват, това трябва да се направи, това трябва да се направи, ще струва толкова, ти я знаеш. Кое е належащо, кое не е. И да си правиш планове за обслужване.
Нали, това е само България. Такова, кое е най-много счупено, по-малко счупено, тогава си ще го правим другия месец. Не може по-малко счупено, защото ремонтираш, защото като ти се наложи, биеш спирачки, газиш утре две деца и какво правиш? И живот ти приключиш, ще спести от 200 лева. Да. С гумите са абсолютно също. Даже... Всъщност, без значение каква кола имаш, тя не се различава с нищо от на Гошо Астрата, дето е със същите гуми, защото контактното петно на целия автомобил минава през 4 такива петънца. Да. И това е цялото нещо, което отговаря. В момента, в който ти не имаш сцепление, си гола вода. Тя тръгва, ама не, нито завива, нито спира. Това е. Така че не си ли подбереш правилно колата, ще страдаш, ще даваш пари. Ето кам ти 5 бона, 5 бона обслужване, BMW. Всички обичат сега BMW 530, 330, 3 литра дизел. Защото върви и е економичен. И после обаче е грубо 5 бон обслужване. Ти гледаш масла, филтри, диференциали, вериги, обтегачи, водни помпи и викаш, оле-ле, какво стана, ми стана, защото не се купува. Не си добава една чанта пари, ти си взимаш за без пари. Да. Кои са, има ли митове, примерно, за колите, които са много известни, яко, но не са верни? Яко. Кой значи, е най-популярният? Почваме преди 10 години. Ей, на японските си им скъпи частите. Пълна глупост. Некой ти шел там, поръчал си едно каре, за тогавашния му Пасат е струвал карето 40 лева, он ни е дал 120 за японското и каледе, паси майка, то нема части. Така, в момента мита се измести за американските, в момента всички, май ти американските първо са гадни, второ не върват и трето, много са им скъпи части и нема. Първо, американските коли са едни от най-евтините части, второ, от обслужващите части, дискове, накладки, филтри и такива, горе-долу вече има всичко. И са супер ефтини. Mm-hmm. Ти кажа неща, ще се чупиш от смех. Единственото, което няма е външни части, защото външни части още няма толкова коли, нали, в... Mm-hmm. Всеки, който е подкарал американска кола, редко се връща после към европейска. Особено говорим за цена качество. Тоест, ефтино не, но средното, средната цена за това, което получаваш от немска или японска кола не мога да получиш. Нали, да е силна, да е груба, да е все още мъжка, и да се кара леко и да е здраво. Нали, другото, много харчат. Старите американски стара, която дойдох, да. Въпреки, че ще ти кажа, тая кола харчи примерно 17 на 100. Градско. ML 320 CD, който кара абсолютно цела България, защото струва 15 000 лева или 10, харчи градско в София 15-17 нафта. Ама си сложа газова уредба, няма да замърсявам и ще ми струва 17 лева. На него по 3 лева. Мога да сметаме сами. Другия ми. Аз си взема дизел, че да ми е по-ефтино. Никога няма как дизела да ти е по-ефтин от кола на газ. Защото мани обслужването, дюзи, помпи, DPF, простоти, да кажем, че не се чупи. Сметаме елементарно. 10 на 100 дизел по 2, тогава, нали, мани го сега. Но, да, не, айде за сега ще го сметам. 10 литра по 3,20 са 32 лева. Mm-hmm. Така. 15 газ по 1 левче са 15 лева. Наполовина и малко више. Всеки един автомобил до 20 газ е нищо. 20 лева на 100 км. Само че ти всеки един автомобил, който харчи между 15 и 20 газ, ти е примерно 200 км. Другия мит. Аз си взема по... да ми е по-слабичка, да ми харчи по-малко. По-силната кола харчи по-малко. Защото като излезеш извън градско, да, тя не има сила, ти това даваш газ, тя не върви и харчи повече от това, която е силна. Та да, силната, като има сила, ти не даваш газ, я караш с 10% от газта, другата караш газ додолу. Не става. Оттам да не говорим за сигурността. Мощта, кое има огромни спирачки, сигурно е, подсигурене. Тия манечките дришни, те не имат нищо в тях. Така че, горе-долу е, това са митовете, да, които... Да. А това за газта, което спомена, има си българина, а е та, кое има газ, това не абсолютно, както с айфона. Абсолютно, както ти не можеш да си купа аз такава кола, защото комшията какво ще каже. Това абсолютно също така, че карам. А, вчера, бе, вчера го имам разговор. Е, да, бе, с СРТ-то на газ. И що? Що не е газ? Да, една причина. Комплексите, комшията, какво ще каже, че си на газ? Да, да. Не замърсявам околната среда и плащам наполовина. Отиваш супера, 100 лева пазар и то на каса ти вика, дай 50 лева. И ти викаш, ааа, бегай бе, комшията, я да ти дам 100 кинт. Значи тогава може, да, ама като е на газ не може. Той инженерът я е произвел да работи на бензин, ти че я преправяш, некадърник селен такъв.
Значи тук се е появил един друг инженер, дето го е сметнал и го е направил. Ма не бай Иван да сложи газова уредба, да е свали от голфа, да, малко да го донагоди и тебе да ти тръгне, тя ти киха да ти гърми на светофар. Значи отиваш и кажеш, искам газова уредба за този автомобил, струват хикс пари, слагаш газовата уредба, има гаранция от 3-5 години и караш. Така че, аз карам малко километри, 10 000 км си я карам на бензин. И хубаво е, в един случай ще еш 3000 за 10 км, в един случай ще еш 1000 лева. Па ти прави каквото искаш. Да, да. Нали? Тя колата се разваля на газ, било и гадно. Викам, верно, ти като си я купил сега тази лада чисто нова и ще я караш 35 години, ще минеш 170 000 км за 45 години, тя ще малко ще и падне силата. Нали, е такива глупости, дето съм се насушал. Виж, знаеш как тръгват лавчетата. Аз това съм се убедил. За колите, не само за колите, а менталитета на българина. Седят вечерта едното семейство в другото на гости, то казва нещо, обаче то му е капацитет, защото той взима малко по-голема заплата. Той е учил, той е вишист, докторе. И той му е казал, че неговата Хонда харчи 15 на 100 е пълен буклук. И той от тук нататък вече отива и го разказва на всичките колеги. Моя, бе, ти ще ми кажеш, бе, той моя комшия кара така Хонда. Он е имал 10 хонди, ма ние не го слушаме него. Аз съм продал 100 хонди да. Тая година. А мене не ме слушат. Аз такива хора не работя. Идват, почва ми дава такова, викам, приятно ми беше, не съм достатъчно добър да ви свърша работа. Ма как аз си платам? Ти мога искаш да си платиш, ама аз не мога да ти помогна. Наистина не мога, ти разбираш повече от мене. За какво съм ти? Аз парите не искам да, да ти взимам. Така че, е така тръгват всички митове и тъпоти. Като та човек, аз имах в детството ми едно гадже, дето всички се изредиха да ми обяснат тая каква била. Момичето беше детство. И от тогава разбрах, че хората си говорят празни приказки. Да, да. Разбираш? Абсолютно. Това беше най-големия цирк. Ой, доказвай, че не имаш сестра. Да. Така че, глупости на търкалета. Добре, ти си безспорно най-голямата автомобилна медия в България. Сигурен, вече има доста, вече има доста канали, които правят такова съдържание. Сигурен съм, че има и много хора, които имат интерес да направят такова нещо. Какъв съвет би дал към хората, които те първа се ориентират, имаш вече толкова богат опит? Виж, аз ще го разкажа малко като... Оня ден водих един разговор с Ангел Караниотов. Това е един от нашите най-големи шампиони мотористи в България. Mm-hmm. И той е уникален, кара... Нали, супер мото, световни шампионати и така нататък, много титли. И момчето, знаеш какво каза? Той каза така. Когато спортуваш професионално, ти си на работа. Там не става просто удоволствие. Може спитваш удоволствие след това. Но когато си там, защото всеки вика, искам да карам бързо, аз там да съм състезател. Да. Ти си на работа. Когато го отидеш да караш за кеф, не си на работа. Тогава е кеф. И това ще им кажа на всички. Трябва да си избера дали ще бъде истинска работа или дали ще бъде забавление. Когато се забавляват, трябва да го правят както ние работим. Въпреки, че ние работим професионално, ние го правим според това, което можем. Когато дойде клиент и каже, аз имам такъв бюджет, направете за него каквото можете, тогава ние сметаме по него какво трябва да стане. Когато се забавляват, да се забавляват и да снимат това, което съвсем иска. Да не се мъчат да копират, да не се мъчат да правят неща, които... Гледам хора се мъчат да правят неща като мене. Не им се получава. То е грозно. Ако те бъдат себе си и покажат това, което те могат да правят, тогава нещата са окей. Да, да, всеки е супер индивидуален. Трябва да... Точно така. Защото те хора, които харесват мене, и ти ме имитираш, няма те харесват тебе. Но когато ти правиш неща, твой си, тия хора, дето ме харесват мене, мога харесват и тебе. А тия хора, по които не харесват мене, със сигурност ще харесват тебе. А тия хора, които не ме харесват, а ти ме копираш, темпа няма да те харесват. Да, да, да. Нали? Така че, това трябва да се получи, това трябва да се случва. Трябва да правиш това, което ти е кеф. Щом ти е кеф, снимай. Прави го. Прави го както ти го виждаш. Просто не трябва да лъжеш. Но това е твой канал, мога да правиш какво ти пожелаш. Усещаш ли цялата отговорност, която имаш все пак с толкова много последователи и толкова много хора, които гледат към теб с информация, която им е изключително важна?
Усещам, много внимавам, когато работя с рекламодателите, няма нещо, много ми е било забавно. Примерно, звъни ми някой познат. Не сме много близки. Познаваме се, можем, имам и телефона, звъни ми, когато му е кеф. Здрасти, бата, бе, там рекламираш едни добавки, примерно. Сега, май тия реклама, стават ли? Кам, бате, добре, познаваш ме. Какъв човек съм? Мислиш, че нещо, ако не ми харесва, аз ще го покажа. Мислиш, че ако не ми харесва, ще го рекламирам. Всяко нещо, което ние работиме, взимаме, пробваме го и ако не ми харесва, не го работя. Да, аз съм по абсолютно същия. Ние имаме всяка седмица поне по 4-5 фирми, които идват и искат нещо да рекламирам. Mm-hmm. Всяка седмица. Значи ги сметни 52 по 5, да, по 4, да, по 3, както искаш го умножай, колко отказа дам. Ние не сме било и метро, не му продаваме всичко, не му рекламираме тук, да се заринаме с сирена, кашкавали и сосове и каквото иде. Да, да. Нали? Един път трябва да ни уважават фирмите, с които работиме, и за да бъдеш такъв трябва да внимаваш какво правиш. И един път хората, когато те харесат, трябва да подкрепят. За мен това е важно. Защото Бричка съществува благодарение на всички зрители. Люто съществува благодарение на всички зрители. Ако ние правиме само аз и ти, каквото ни е кеф на нас и не се съобразяваме с хората, тогава ще се гледаме взаимно, само двамата. Да. Така че това ми е съвета. Да правя това, което им е кеф. Отговорността е голяма за това да не подвеждаш. Разбира се, че дойде някой ще каже, ти луд ли си, бе, това е бати боклука. Да, така е. Но моя канал, аз казвам на мен какво ми харесва. И някой, когато се колебае, аз съм такъв човек. Ти своя съчетано ще кажа, моля ти се опреми го. Ти ще кажеш, ама аз кога го щупа. Аз щом съм ти го дал, това е съвет към всички хора. Не бъдете лоши. Когато си му го дал, като се щупи, щупило се. Приеми го, че ще се щупи при тебе, аз съм такъв, давам ти го. Ако ти ми го оправиш, го приемам за бонус. Ако се щупи, все едно аз съм си го щупил. Mm-hmm. Същото и с колича, има лав. Жена и кола, това е другото. Жена и кола не се дават. Първо, бата, жена ти не е твоя собственост, тя мога ходи къде си пожелая. Второ, тъпата тенеки е да ти върши работа, като не ти се дава, не си я давай. Обаче, като си я дадеш, не му се сърди. Сега, ако прави тъпотия и я удари, окей да си я плати. Ама, си му е дал, свърши работа и е умрела, еми тя дали ще умре при теб, при мен, каква е разлика? Да. Така че, не трябва това да, така да ни натъжава. Добре, какво може да очакваме от тук нататък? Теп? И само да съм жив и здрав. Повторя си, много силен е, аз се напих. Само да сме живи и здрави целият екип от тук нататък, само такива, както е казал брат Полев, продължаваме напред. Така че само напред бутаме и както е казал Цанов и напред и нагоре. Каквото има за снимане, го снимаме и го бутаме и пак го снимаме, ако не се движи. Тая година чужбина ще клем да направим нещо, има едно яко шоу, аз не обичам да разказвам, защото да не предизвиквам съдбата, да. Като стане, стане. Нещо в чужбина ще поснимаме, може би най-вероятно ако доцент Илиев е окей да направим още една академия, за мен ще е голям кеф, има винаги какво се покаже там, пак казвам към децата. Бе, човек, то това е голема работа, бе ти разбираш ли, че 100 000 души гледат едно видео, 1%. Това са 1000 човека. 1000 човека да си сложат кола. 10 човека да се ударат. Един да спасиме. Това е голема работа. Абсолютно. Голема работа. Аз не имам забравя, имаше едно филмче за едно детенце, дето казало на баща си, че я спаса тази морска звезда, я фърлило във водата и казал, бе ти луд си, ти не можеш спаси. Баща му казал, ти не можеш спасиш света. И детенцето казало, е да, ама аз съм света за тази звезда. И същото е тук. Един човек да спасиме, това е голема работа. Хората не си дават ясна представа. Най-обидно ми е, дет ме пита. Най-малко гледане има епизода за телефоните. Това ме побърква. Да, това толкова много внимание. Най-лошото нещо. Отнема... Не. Значи, караш пияни с наркотици, за мен това е затвор, глоба, взимане на колата, всичко трябва да е там. Плюс, ама не с тия новите детектори, дето човека пил сироп, те му взели книжката и покъщината и всичките полицаи, те си излезнаха на друсани, после викат, а нема, ние му прихме тест. С пълни глупости, гадни работи са много. Но не може ти, има три вида разсейване. Визуално, емоционално и физически. Телефона и трите. И трите феномена. Държиш,
Жена ти е написала, че не си взел хлеб, ти забравил, ти се е бала майката, въобще не си изключил за движението, очите са ти в телефона и 10 ръка ти е взел. И ти какво правиш? И ти си викаш, няма, бе, само леко е така. Те 95% от хората не мога карат. 95% ако искат да ми се сърдат, какво ти да е, не мога да карат. Поради, аз не ги обвинявам и тях. Самото ни обучение е под всякаква критика. Mm-hmm. Нямаме нито едно спиране екстремно в обучението, нямаме едно завиване екстремно, нямаме едно екстремно тръгване. Тия хора никога не са карали с 140 км в час на изпита. Как да могат да карат? И в един и в този момент всъщност, какво се оказва, че ето това не мога карат. Той е фанал телефона и си тъка. Тъжно. Еми, добре, много ти благодаря за гостуването. Беше ми изключително приятно. И на мен. Надявам се. Аз от толкова ляля не само се пресявам да не ти се доспа, да не те приспах. Мен беше едно време ще Инка Шпировски от Русия говориш по телефона, а по телевизора и ти заспиваш. Просто ми се е спал. Много ти благодаря и аз. Поизядох някои неща, бая кашкавал, че хъпнахме и спих и двата ериана. Само ме яче киселото млеко не провахме, ама нищо другия път. Ще ме викнеш там след 2-3 години, ще вземеш асистентки. Добре. За асистент. Добре, еми. Много ти благодаря. Аз също благодаря изключително много. Уважаеми зрители, това беше всичко от този епизод на Люто. Надявам се да ви е било приятно. С вас ще се видим съвсем скоро в следващия епизод.